започва по-иначе. Предаването, в което ще си говорим по-иначе за нещата, които ни вълнуват, по-иначе за проблемите, по-иначе за добрите примери и по-иначе за важните неща от живота. Не с клишетата от телевизията и киното, а като хора, които преживяват подобни неща като вас, тук, в България, през 2019 година. Бъдете с по-иначе всяка делнична сутрин от 8.30 с мен Гергана Стоянова и ко-водещата актрисата Наталия Цекова. Добро утро в сряда! Ние все едно сме се наговорили. Знаете ли, че денят сряда, в деня сряда трябва да си облечен с зелено? Светло-синьо и резедача. За първ път го чувам. Значи, веднага ще ви информирам. Понеделник, веднага може да се сетим и по имената не в България, в другите страни. Например, на френски понеделник е люнди, а на испански е лунес. И това е деня на? Луната. Лунес. Бяло, сребърно е крю. Вторник е мартес и е деня на Марс. Мартес е на испански. Червено. Разбира се, червената планета. Сряда, Меркюриди, деня на Меркурий. Меркюриди. Да. Не. Резида. Зелено. Резида. И светло-синьо. Така ли? Светло-синьо. Да, ние днес... И резедан. То моето мое повече минава за резеда, ама да. Четвъртък е Хуевес на испански. Това е на Юпитер. И сме тъмно-синьо. Дънките тук може да станат. Значи нашите оператори всичките са като за четвъртък. Облечени. Петък е Вендреди на френски. Виернес на испански. Значи, какво е това? На? Ние не знаем женската испански. Планета. Женската планета. Венера. Розово, любовта. Сатърдей, всички го знаете, е на Сатурн, черно и кафяво. И отиваме към слънчевата неделя, където е Съндей. Там сме облечени в огнени, всички огнени цвета. Така че ние днес сме като за сряда. Много странно, ама че ние сме много интуитивни тогава, да? След като в защото сряда без да осъзнаем, че днес искам да си бъда в зеленичко. Харесвам този цвят. Не си го решила, ами ей така планетите са ти подсказали. Да. Ето, всички идваме днес в зелен. Собственика на нашата телевизия ще умре от кеф. Той хич не обича с планетите. Освен да се занимава това, Гери, зеления цвят, всички, които са леко раздразнителни, малко нервни сутрин, зеления да цвят се успокоява. Да. Наталия, и то светло-зеление. Наталия, тя по принцип си е спокойна, обаче... А сега имах нужда още повече да се успокоя. Да. Собственика на нашата телевизия, Христо Димитров, когато аз много обичам, казва, Гери, как може да си представиш, че най-близката звезда до Земята е на 200 000 км и тя има някакво влияние върху твоята съдба? Това са пълни глупости. Но сега дали са глупости или не, ние сме облечени в зелено и много ни е добре. И се чувстваме добре. Верши, ти как започваш деня си здравословно? С чай или с кафе? Аз съм винаги с чай. Винаги с чай и чай с български билки, защото ние сме страна с богатство и разнообразие на билки, такава каквато няма. Сега веднага ще те контрираме, че вчера говорихме за чая в нашото студио и установихме, че всичко, което е от билки, е отвара. Защото чая трябва да има да съдържа растението чай вътре в него. Така че, нали, да кажем, билкова за парка тогава. От нашите български билки. Да. И то сутрин, ако човек иска да бъде стимулиран, трябва да бъде с билки, които активират организма. А когато иска да релаксира, т.е. вечер, това са билките за успокояване на нервната система. Точно така. Ама ти с чай или с кафе започваш деня си? С чай. А пиеш ли кафе? Кафе въобще? Да, аз не съм крайна. Пия кафе, но едно-две кафета на ден. Аз си почвам с кафе всяка сутрин. Нищо не се самообвинявай, Наталка. Не, просто си обичам начало. Кафето и... Аз вчера казах. Да. Аз съм водила предавания, работила съм в радио предавания различни. Един ден говорим колко е полезно кафето, на другия ден го отричаме. След една седмица пак британски учени казали как като започваш кафето, като ти влизат не знам какви вещества и така. След това пък тия вещества точно били вредни. Гери, това е като с храненето, с вегани, вегетарианци и месоядни, винаги има някаква полемика, но специално за чая, тъй като аз последните години работя в Лондон, в Кембридж, в Бристол и там англичаните, за тях е задължително, просто ритуал е чая.
чая. Ферши, понеже ритуал. Казваш къде работиш, аз те познавам, нашите зрители със сигурност не. Да, Наталка, ние се познаваме съвсем не. От доста сме време. Ние сме работили с доктор Георгиева на, в едно прекрасно предаване. Всъщност медиите не запознаха. Да, така е. Това е един прекрасен човек, от който може да се научи страшно много. Точно за това поисках в първата седмица на По-иначе аз да ви запозная с хора, които познавам от много време и които са ми дали много. Така че искам да разкажеш много благодаря, какво Гери. Точно се случва с теб, защото бях изумена от начина, по който се движи твоя живот и твоята кариера. Ми... И те поздравявам и прегръщам много искрено. Много благодаря. Какво точно се случи с мен? Ние всъщност няколко години не се бяхме срещали. От 2014 не сме се виждали. Последните години, благодарение на моя динамичен дух и начин на живот, станах професор в Кембридж, благодарение на това, че обединих усилията на официална медицина, на възможностите на официална медицина и алтернативните методи с природолечение, с здравословно хранене, с новите нанотехнологии в медицината и благодарение на това ми дадоха този приз професор в Кембридж. Това е фантастично. И всъщност аз тук искам да кажа на всички приятели, които ни гледат. Това е моето мото в живота. Когато те води любопитството и когато ти търсиш непрекъснато нови неща, в които да се развиваш, тогава няма значение нито кога си завършил последно училище или последно кога си се учил някъде, нито къде, нито границите, в които това нещо ще се случи. Няма значение на каква възраст си и няма значение какво и колко искаш да постигнеш. Важното е да те води любопитството ти, защото то винаги ще те заведе по-напред и по-напред. Ако така, мога да вметна, Гери, благодаря за това, което аз не се чувствам на годините си. На това ме е научила Лидия Ковачева. Тя каза, ако искаш да си млада, жизнена в живота, винаги любопитството трябва да те търси и да слушаш вътрешния си глас. Аз послушах моя вътрешен глас, излязох извън границите на България, но винаги сърцето ми е в България, за българското и за това... Сигурно има смисъл. Всичко нашата това, телевизия се правим. Казва Българе. И ние когато започнахме работа и когато правихме подготовката за предаването По-иначе, си мислехме дали трябва да насочим изцяло телевизията към България, българското. Всъщност, това, което казах преди малко, е изключително важно. Няма граници. Нито на възможностите, нито на желанията. Но това, което се случва тук, ние трябва да го разберем и да го правим по най-добрия начин. Да работим за корените си, да живеем така, все едно имаме изключителната подплата на предците си и на знанията, които те са ни дали, за да може много достойно да използваме историята и да продължаваме напред. Гери, това е така и наистина е така. Аз го вярвам. Когато работя където и да съм по света, аз усещам нашите корени, нашия заряд, защото ние имаме много древни корени. Ние имаме хилядолетна история, която е вплетена в нашите гени, абсолютно, в нашия потенциал. Нали така, Наталка? Да, да. И не случайно ние сме претърпели много катаклизми, много войни, много падове. Древните мъдреци казват: велик е този, който винаги, във всякакви ситуации, умее да се изправя. Всеки може да падне, но въпросът е да се ужасно изправя. Ужасно го харесвам това. Да се изправя. Мен някой като ме винаги пита да се изправя. Сега в последните седмици, покрай едно предаване, което, в което участвах, и един филм, в който се снимам, и се срещам с много журналисти, много приятели и колеги, които ми казват: абе, ти изглеждаш много силна жена. Ти сигурно, даже Владо Карамазов, колегата, който познавате всички, ми каза: Гери, въобще не ми говори, че ние не сме се виждали с него 5-6 години. Въобще не ми говори, че си преживява някакви трудности. Според мен нещо като ти се случи и ти казваш: моля, добре. И просто заспиваш и се събуждаш на другия ден в прекрасно настроение. Ми не е така. Всъщност всички трудности ти помагат да станеш по-силен. И аз не бягам от тях. Така че Гери става силна, за това хапна нещо, така че искам да почнем. Ще хапнем. Само да кажа, това с хапването, извинявайте, ще аз не познавам нито един поет или писател или художник, който да е написал стихотворение или някаква творба да е сътворил, защото е много щастлив. Просто ухолството на духа в никакъв случай не може да ражда изкуство. Така човек като е влюбен, как не пише стихове?
Макар си влюбен, това е друго. Това е химията в мозъка, това са объркани хора. Това са ендорфините в мозъка. Сега сме щастливи, нали, за това. Дай да видим какво ще ядем здравословно, защото Наталия вече ще припадне след малко. Да, аз съм доста гладна. Сега, преди да почнем да ядем, предлагам нещо практично. Сутрин да се погледнем в огледалото и да се усмихнем, да си кажем колко сме щастливи и колко сме благословени в тази държава. Ако ти кажеш, че нямам време да се погледна в огледалото, е, тогава звъни ми часовника на себе си. И аз ставам и тръгвам като робот. И всъщност някой като каже, добре, как издържаш като ти е толкова натоварено? Той Наталия и е така, сигурно и при теб е така. Как издържаш ти? Еми аз не се замислям колко е часа, защо ставам днеска в 5, а не в 7:30 или в 8. И някакво въобще това е силата нямам време на духа. Да си кажа, да, изморена съм. Това е силата съм. На духа. И доминиращото на тялото е духа. Значи ние сме съчетание на физическа същност, емоционална Наталия и духовна храната, същност. Само да ти кажа. Наталия, аз мога да взем този банан, значи, на тъбия този всъщност, банан е доста калоричен, но така ще го нарежем след малко, защото калоричен? Тук... Да. Аз пък си мисля, моята майка, майко, видя ли сега, че не си права? Майка ми каза, в банана няма нито една калория, нито едно полезно вещество. А? Не, има жената полезни каза, вещества. Тя банана, е преподавател в Кембридж. Банана всъщност съдържа серотонин, а серотонина поддържа храни наш... мозъка. Храни мозъка. Една приятелка каза, е отутре се пресил да ям банани точно и сирене. Така, точно така. Моето депресивните дете, което банани. На 12, го оставям да му се яде, да видим какво ще му се доеде и тогава. Много често иска банан с мед. Нали може знаеш, банан че с мед? Децата са нашите учители, Гери. Децата са нашите учители. Те знаят, да. Те са по-близо до природата, те интуитивно могат дай да, да посегнат към това, което... Имаш ли нужда от дъска, от всъщност, сутрин бананче за децата и за нас може да го нарежем. Банан с мед. Аз съм чувала, че не е хубаво сутрин да се яде банан. Това вярно ли е? Рано сутрин най-добре е да бъде чаша топла вода или чай. С лимон. С лимон. Ето го лимончето. Едно лимонче. Ето там може да режеш и върху. Може би. Да, в тази купичка. Да, но ние сега ще бъркаме лимона с банан ли? Не. Лимона с чаша топла вода. Нагладно. Имаме ли кана с топла вода? Имаме топла вода, кана да. Кана и добре. Топла вода. Една чашка. Ето е чашата. Не знам дали знаете. Аз съм спорила с сестра ми, тя каза в никакъв случай лимон на гладно, защото това е киселина и ще ти простърже стомах, тая киселина. Сега. Обаче прочетох в интернет, че не е, моя приятел обаче, интернет. Обаче не е. Какво прави лимона? Лимона всъщност алкализира организма. Потиска чувството на глад за тези, които са лакомите. Така че ето така, половин... Лимон. Аз се опитвам всяка сутрин да пия това нещо. Да. Прекрасно е, да, вода с лимон, обаче точно след 2 часа направо умирам от глад. Ти защото не... Наталка си лавица малко, за то това. Не е, да, ма не е казано да стоиш 2 само часа да гладна, кажа, да е жена. Само да ви кажа, че когато си правя плодова салата, след това толкова огладнявам, че направо искам паржоли, суджуци. Супер много. Ма не знам, витамина ми действа една паржола с салата само. Какво пречи да изедеш само паржола с салатка? Но по-голямо количество салата, около 300-400 грама и по-малко количество и ето пържолка. Някой казва, че колкото обратно. Ти е дланта, тук толкова трябва да изядеш пържола. Гери, знаеш, че аз съм последовател на идеите на Лидия Ковачева. Да. Лидия Ковачева казваше, шепичката, това е вашето мерило. Защото аз това веднъж го казах на Наталия по-огромна. И тя каза, значи да, пробвал гергано с шепичка и ей така, викам, да. Наталия, не се е пълни така. Толкова. Така. Добре, това е по-друг малко, като от дете те уча да си изяждаш всичко, детската градина. И докато не си изяждах всичко, не казвах готова. Може би друг път ще ти си жертва на детската градина, аз сега разбрах. Не само. Не само. И на количествата. Нали знаете, ние лекарите казваме, дозата прави отровата. Дозата във всичко. И в храненето, ли, че моята и в работата. Да готвим и да си говорим, мили дами. Да. Луиза Григорова, която знаете колко е клещавичка тази колежка актриса, тя каза, когато много ти се еде нещо... Наталия, това за теб го казвам. Да. Когато много ти се еде нещо, да речем, представи си, че това е паржола, отиваш, душиш да. И оставаш. И после ми призлява и се връщам и го изяждам. Не. Правила съм го. Няма. Не ми се получава. Душила си. Да.
И направо ми призлява, затварям. Излага. Дай сега, да. Нека да започнем дай с сега. Чая сутрин. Сега, така. Чая може да бъде само с лимон, може да бъде с лъжичка метра с лимон. Аз предпочитам вода с лимон, чай, какво е това? Чая никога няма да се това е нещото, което не може да бъде изфалшифицирано, да бъде с примеси, добавки. Това е пчелния прашец. Още не са го измислили. Това е супер българска храна. Вежди, още храна. В понеделник говорихме за пчелния прашец. Тук беше Стефан, който ни показа пчелар, който ни показа как се разтваря това нещо във вода. Ето така, разтваряме го в топла вода. А, ти го слагаш вода. Пак? При лимона. При лимона, да. Разбъркваме го за няколко топа, секунди. Добре ли е сутрин да се пие това нещо? Да, ти за това го Наталки, правиш. Наталки, искаш ли да опиташ? Значи то е с аромата на мед, но може да се използва даже и от диабетици, от хора, които са с проблеми. Тук ти ми е топло малко. Да. То нали не трябва да е горещо? Ти като Луи де Финес, лекичко да. Така. Топло. Хубаво е водата да бъде не много гореща, да бъде топла, за да не елиминира хубавите и вещества, които активно се абсорбират. Кисълко е, добре. Освен това, челния прашец е потиска чувството на глад, но дава на организма незаменимите аминокиселини. Можем ли да издържим, след като изпием една чаша такава с пчелен прашец, да издържим повече от 2 часа? Няма нужда да се тормозите повече от 2 часа. След половин час може да хапнете, да кажем, увесени ядки. Добре е да бъдат накиснати предварително вечер. Тези накиснати ли са? Тези не са накиснати, но следващия път да знаете. Накиснати увесени ядки. Ето тук ще ги сложим. Така. Ние сега вече бъркаме. Накиснати са. Накиснати са, те увеличават обема си и по този начин се абсорбират по-добре. Само нещо да ти кажа по моя въпрос с двата часа, дали можем да стоим. Аз съм чувала и мисля, че аз несъзнателно съм правила точно това, че когато имаш много дълъг период, в който не ядеш, да речем вечереш в 8, след това на другия ден подминаваш 8, което става 12 часа, прибавиш още 5 часа, което става колко часа? 8 плюс 5... 13 часа. 1 часа. И чак по обяд 12-1 ядеш. Тогава организма така се изтъргва и изчиства от вредните насъбрани токсини. Вярно ли е това? Вярно е. Това е естествената детоксикация. Гери, без това да искам съм го правила. Ти за това вечерям... изглеждаш по този начин. Не, за това не боледувам. Иначе по този начин страшни мъки полагам. Това въобще не е истина. Това е професионално изкривяване. Да, иначе аз... Гладуването да, ми? Така да, е. Много мога значи, да ви изплаша. При един по-дълъг интервал на липса на хранене, тогава се детоксикират всички... Почва организма сам да се чисти. Сам да се чисти. Ние имаме тази възможност. Заложено ни е в природата да се чистим сами. Аз, да се аз в момента постя. Това не е ли същото? Същото е. Само, че... физическата активност също е важна. Така някои ли? Смятат, че когато са на пост... Дай да правим закуската, защото... Започнахме с увесените ядки, които са накиснати предварително. Значи ние всичко бъркаме в тази купа. Всичко бъркаме в тази купичка сутрин. Нарязваме, ако някои се притесняват от това, че изяждат един банан, могат да го нарежат, ето така, на няколко... кръгчета, половин банан. Само искам да ти кажа още нещо, че в понеделник тук с нашите гости говорихме за това, че има супер храни. Давай ти продължавай. Да, така че банана може да го сложим така в тази бърза и лесна закусчица. Другото, което може да сложим, това са плодове, сушени плодове, могат да бъдат кайси. Тези са малко киселички. Тези са малко киселички. Сега не съм ги опитвала скоро. Кисели са, да. Нали? Това са или череши, или вишни, някакви такива неща. Това са череши. Има ли супер храни? Череши. Това всъщност, да супер храните, това са последните модни тенденции в храненето и някои преекспонираха тази тема с супер храните. Стефан в понеделник каза, че нямат супер. Естествените и лесно усвоими храни, това са храните, които нашите баби и дядовци са знаели какво да правят. Защо иде за тогава това термин супер слагам, храни? Слагам все едно тук откриваме... Да ги нарежем може повече. Не. Така както са... То ще стане много едро, бе. Наталка, давай топлата водичка. Къде е каната с топлата вода? Нищо. Това какво е? Череши. Изсушени череши. Сушени череши, добре. Това е банан. Те дават леко кисел. Добре, айде стига толкова. Така.
Друго? За да сме леги артис, съчетанието на плодовете тук в овесените ядки могат да бъдат кисели и полукисели или сладки плодове. В случая са сладки и полукисели. Това е добро съчетание, като може да сложим топла водичка и а може ли малко бъдемо мед. Мляко? Може и бъдемово ето мляко. Ето ги топла вода. Ако... Айде бъдемовото мляко, мляко да ето ги бъдемите, можем всъщност и сами да си направим бъдемово колко мляко. Колко да сипя? Да, ние сме правили бъдемово мляко в студиото, когато работехме с теб. Добре, да. Обаче аз забравих никога повече не го повтори, защото забравих колко стигах. Сега ще го припомним, Гери. Забравих какво съотношение беше. Предварително знам, че в блендер сложихме вода и бадеми. 200 грама бадеми, вечер накиснати в топла вода. На сутринта около половин литър топла вода. Бъркай. На блендера бадемите, бадемовото мляко. А тези мляко. Така сурови да ги сложим цели ли? Да. О, как да. Обичам сурови ядки. Ужас просто. Защо за мен ядката е измислена, за да бъде изпечена. Помните много ли шеф е Петров какво много ни казваше е за суровите ядки? Никога не трябва да се яде сурова ядка, е така. Трябва да я накиснеш от вечерта, защото какво правиш? Активираш. Активира се. Да. Когато бадема, ето много това бадемче, това. Когато се накисне вечер, започва кълването. То се променя съвсем и вкуса. То увеличава двойно обема си. Когато преди покълва... няколко дни ме почерпи една приятелка с орехи. Да. И аз казвам, откъде намери пресни орехи, бе? И тя каза, не са пресни, просто са активирани. Накиснати. Да. Накиснати. Ореха. Да. Има съвършено друг вкус. Значи бадеми, орехи и така. А тези неща? Сега. Това е мак ли? Това е маково семе. Какво е това? Маково семе. А лятото случва, аз поне съм раснала на село. Не, няма така. Ама има ли връзка между това? Нали е от мака, като изпадат листенцата, като увехне мака? Маково остава, семе, да. Остава главичката, която можеш да изтръскаш. От всяка една нали от тези храни... Нали това е обикновения мак? Точно така. Някои ме питаха, мака, това ли е мака, което има афродизиарчно действие? Не. Мака е храста, който може да се прилага под вид, във вид храст? Добавка. Да. Това червено, това е супер храна. Това ли е супер храна? Това е супер храна, това е маково семе, ето така съвсем мъничко. Само да ви кажа какво сме добивали като деца. Аз не знам откъде се добива това нещо. Не си ли виждала овяхнал мак? Падат му листата. Ама, те са различни. Едните са диви, другите са култивирани, но маковото семе... Еми, див мак ли е това, дето като си карам колата по магистралата до Бургас и виждам макови полета? Това е това от този див мак ли е сега? Не си ли виждала той една кошничка като... много хубава, да, която има дупчици отгоре? Да, като лаленце, сега, обаче не. Си говорим за маковото семе, тези, които са диабетици или които искат да отслабват или които искат да стимулират организма си през пролетта, съвсем малко количество канела, защото... Канелата е за отслабване. Канелата е за отслабване, Наталка. Лично обичам канел. Даже като видя хора, мляко с ориз и отгоре поръса на канела, значи е лошо. Ама ти едеш ли мляко с ориз? Да, но без канелата отгоре. Аз пък ям канелата на мен. Има и хора, които кафе с канела пият, което също ми е абсурдно. Това е въпросното Годжи Бери, което последните години, между другото, аз съм участвала и в предавания и за клипове за Годжи Берито. Годжи Бери е един източен храст, дългогодишен. Може да го опитам така? Който е хубаво също да бъде накиснат. И така съвсем по-мъничко поръсваме в тази богата супер закуска. Разбъркваме. Така може ли да се яде? Може, да. Без да е накиснато? Може. Да ме прощаваш, ама аз смятам, че това си е малко така модерният човек. Годжи Бери. Да. Ами, да, Годжи Бери, кия, вижте колко чинуа. Сме модерни, ядем, да, Годжи Бери, колко... Няма българска храна, която... Съгласна съм, Наталия, но... Освен това... Върши работа, виж сега. Това си скъпи продукти. Тази супер закуска ти потиска чувството на глад. Тайната е колкото по-бавно се храниш, толкова повече потискаш чувството на глад. Хубаво да, ма има ли български продукти, които могат има, да бъдат... Има, разбира се, има. Една препечена филийка хляб сутрин с българско масло, но истинско. Истинско. Аз обичам препечен хляб с сирене сутрин. Да. Или малко кисело мляко с мед. А Годжи Берито с какво можем да го заменим? Българско.
Годжи берито може да го заменим с шипките. Между другото, те доста наподобяват като представител. Значи, виждате ли, че всичко е така, много да сме модерни, много да сме важни. Ето, Жорги, ще ви кажа много смешно нещо. Неща, които са в мрежата го видях, за съжаление, нали, и аз робя там. Някой беше казал, ох, много обичам готварските предавания, които казват, сега, уважаеми зрители, ще направим нещо много лесно. Тихо, нещо, което... А, суха шипка, леле. Суха шипка, не. Майко. Не, сега си намери майстора. И казва, уважаеми зрители, сега ще изготвим нещо, което с нещо, което вие всички имате в хладилниците си. И хоп, вади от хладилника един делфин. Нали, нещо, което всички имате в хладилниците си. Сега, Годжи Бери вече може да се намери на пазара, така че не е толкова страшно да питаш как да го замислиш. Ще си го сменят Годжи Бери с шипката, обаче на кисната. Но понеже слагаме ядки, аз съм чувала, че увесената ядка, такава каквато е, направо си се изхвърля цялата от организма. Мога ли да си хапна от това сега? Да, опитай. То готово ли е? Готово е, ще да. Ще слагаме ли още? Какво друго? Значи ние сложихме годжи бери, увесени ядки, бадем, банан, череши. Чия не сме сложили, но тя трябва да се накисне, нали? Тя трябва да е накисната. Чията за лесна освояемост. Но ние сме сложили тук, за да я покажем, че тя е здравословен продукт. Чията... Да. Това е гречка. Гречка... Аз между другото си мислех, че гречка и леща са едно и също, но не, тази зрънцето е съвсем различно. Аз това нещо само веднъж ще си го хапна, обаче сигурно веднъж седмично. Честно ви го казвам, аз с това не мога да си почна деня. А с какво, Наталия, защо може да го почнеш? Ами с една хубава филия, с шунка отгоре, с луканка, с кашкавал. Луканка и кашкавал. Много обичам кашкавал, да си направя такава принцеса, да си я запека. Тези признания обаче, още неща ще си признае тя. След това сега трябва го ям, да ги изразходиш. Главна, след това максимално това трябва да ги изразходиш. Или на бягаща пътека, или сред планината на ходене с натоварване, защото има хора, които не могат да ги спазват тези режими. Разделно хранене, здравословно хранене за тях, това е мъчение. Искам да ти кажа, че на мен ми се случва да кача 3 кг, като се отида в Бургас по килограм на ден от храните на майка ми. Дали защото тя наистина готви вкусно или защото това е вкуса от детството ми, но наистина по килограм на ден. Защото започвам да ям редовно сутрин, обед, вечер, пък следобедна закуска, пък в хладилника непрекъснато има страшно вкусни неща. И си казвам като дойда, ама това е много лесно, бе. Аз мога просто да се огранича, няма да ям и край. Еми не става. Не става. Аз разбирам как се чувстват хората, защо? Които... Защото ти казваш, как може да нямаш воля? При мама. Еми... Мама. Храната на мама. Не, аз говоря мозъка за волята. Че съм си мислила, че е много лесно. И всъщност това, което казвам на Наталка, айде, Наталка, ще спортуваме, хайде сега от утре ще едеш овесени ядки. Еми не е така простичко. За Наталка имам предложение, едно предизвикателство. Искаш да се седнем, храни с всичко, да седнем, което обича. Да се разположим, за да не стоим така. Аз си вземам така, чая. Че, ето, една искаш ли ти закусчица да вземеш това да си го изпиеш? Наталия ще закусва. А, ще си яде. Тя ще си яде. Ама го ям само, защото съм много гладна сега. Ела тук да си хапнеш, ние няма да се притесняваме от това. Малко ме срам хората това да ме гледат. Това е като в живота, мама. Забранените неща. Забранената ябълка. Ето, всичко, което не е препоръчително, е хубаво. И тези, които искат да отслабват, си фиксират мисълта, трябва да отслабвам, трябва да отслабвам. Точно обратното, трябва да се успокои човек. Ама аз колкото пъти съм решавала да не ям, да не ям, да не ям и мисля само за храна. Изобщо за нищо друго не мога да мисля. И само се чудя как в колата, как съм се оставила да не си да тъпча нещо отстрани в джобчетата. Как е възможно в чантата да няма. Само за това мисля, аз разбирам хората. Но може би бихме могли да сменим храните, които са калорични, с някакви, които просто запълват стомаха, а не трупат килограми. Точно така. Това са храните с нисък гликемичен индекс. Тоест повече плодове, зеленчуци, ако е филийка, да бъде препечена, филийката да не е топъл, бял хляб. Да, ама нали знаеш, че има хора, които не обичат плодове и зеленчуци. На тях какво им казваме? Много салати. Как се изчиства? Много салати. Има различни начини за пречистване. Сега пролетта е най-благодатния сезон. Ама другото, което казват, че ако едеш пък много салати и те са пълни с нитрати, това в никакъв случай не ти е полезно. Яри, така, ако го мислим, ние нищо не трябва да ядем. Просто... Ами да, това е зловещо. Да. Но другото, което са ми казвали, когато купиш салата някаква зелена, може да я сложиш в една купа голяма, накъсваш на листа
Не самите листа да късаш, а на листа правиш цялата зелена салата, слагаш вътре лъжичка сода и оставаш така да постои 2 часа. Ага, или сода, или сол. В литър и половина вода се накъсва цялата салата, могат да бъдат марулки, репички, сега сезонните, куприва също, за да може, защо? За да може да се извлече всичко, което е нитратно съдържание. Счита се, че се излича около 70% от нитратното съдържание. По този начин, около 15-20 минути се остава в солена вода или в водичка с сода и чак след това се изкисва. Аз ви ги оставям тук да си ги хапнем. Добре, ама това е нещо много важно, което казахме сега. Тоест, когато си купите зелена салата, не бързайте да я ядете. Може да наистина да си я накъсате на листа и в една голяма тавичка или тенджера да сложите лъжица сода или лъжица сол и да оставите колко вержи? Около 15-20 минути. 15-20 минути, но може и час, за да може да изпаднат веществата, които са, нитратите, които са в салата. Сега, противно на всичко, хората си мислят, че само храненето тогава ще има резултат с отслабване. Обратното, емоциите са водещи. Гери, нали знаеш, когато е влюбен човек, какво се случва? Той забравя да се храни, той слабее, той лети. На теб какво ти се случва, като се влюбиш? Спирам да ям. Да. Става много красива, много хубава. Като се погледнеш в огледалото, очите ти блестят по един особен начин. Ама последно беше влюбена просто. Преди 4 години, последно аз бях влюбена, ама истински, от сърце и от душа. Ето, препоръчвам ти сега да се влюбиш на тази. Просто човек спира тогава да яде, защото му пърха пеперути. И всички около теб, не се храниш, бе. Какво става, бе, Наталка? Да. Нали, сестрите ми, айде, яш. Какво обаче се случва? Обаче в същото време ти казват, ао, колко добре изглеждаш, какво правиш? О, ти си влюбена, ти си толкова хубава, какво се случва? А ти наистина си озарен, когато си влюбен. И само мислиш за този човек. И защо започва да слабее човек? Защото се отделят хормоните на щастието, има баланс между емоции, ляво-дясно полукълбо, всичко е в синхрон. Добре де, нали шоколадът и като се храниш с шоколад и се отделят ендорфини и пак хормони на щастието, пък шоколадът ти... Само да не е черен обаче. Плеска пържоли на дупето. Този не е черния. Какво ще препоръчаме шоколада на зрителите? Влюбване през пролета, махнете шоколада, оттръгвайте да се влюбвате. Това е рецептата. Това е рецептата, няма. Така че... Между другото, Ние с Наталка започнахме тази седмица да си говорим за 7-те духовни закона на Дипак Чопра. На мен това книжленце ми попадна преди повече от 15 аз години. Аз имам проблем с тия закон. И аз бях... защо имаш проблем, бе? Нали ги следваме сега? Първия закон беше закона за чистата потенциалност. Всеки ден да отделяш време, просто да мълчиш. Това е страхотно. Ти, когато започнеш да живееш по този начин, разбираш, че имаш нужда от това мълчание. Абе, страхотно е за този, който си всички знаят. Не за нас. Повечето хора знаят. Дипак Чопра е един учител в съвременния свят. Той е лекар и той всъщност е натурализиран американец, но той е с индийски корени. Mm-hmm. И затова може би така лесно му се отдава за тези духовни закони, защото те се занимават с медитация, с така друга нагласа. Аз не мога да приема тия медитации, цялото ми уважение. Аз смятам, че ние сме си православни християни и че трябва да така натам да си обърнем енергията. Да, но то религията то не пречи. Ами не, то пак е духовния живот, е свързан с това как живееш, в какво вярваш. Няма нищо общо. Значи ние говорим колко не време ти нищо не си разбрал. Не може един индиец, който няма нищо общо с Балканите, елепа с България, да почне да ми обяснява и да ми дава съвети как аз да се превърна в невероятен човек. Мога да приема, че има храни български, които помагат, но не и... Втория закон е закона за даването. Да се учиш да подаряваш. И то не е да подаряваш просто сега ще ти подаря тая чаша и за подарък, нали, една свещ. Трябвало да ти го кажа, иди пак Чопра, за да почваш да подаряваш. Тебе майка ти не те е карала като дете да поделяш, да даваш. Съгласен съм с теб за християнските принципи, но даже в християнството и във всички останали религии има ден на прошка. Преди няколко дни беше прошка. Това е да простиш на себе си и да простиш на останалите, защото тогава човек е в хармония и тогава нещата прошката е велико нещо. Абсолютно. Да. Аз по едно време
бях решила, че ако някой нещо много лошо ми е направил, не мога да простя. И то си е решение, което си вземаш. Да. И аз си казвам, добре, айде, леко ще се опитам и ще бъда мила. Ма то излиза като такава съскане. Да, ужасно. И не мога да простя и го мразя човека и така. В момента, в който се научих да прощавам, ами хора, то ми се освободи страшно да. Много свободно обаче, време. Обаче и за това си трябва време. Трябва да малко доставиш душата си, да стигнеш до тази прошка. Наистина да може да простиш на човек, който много те е наранил. И пак трябва време. Нали, не може днес някой да те се сипа, много бърза да формула, Гери, която работи сутрин, когато се събуди човек, да се усмихне и мислено да си каже, прощавам всичко на всички. Включително и на себе си. Ама, Вержи, ние защото говорим за това, че човек даже да си го кажеш, прощавам на всички, пак не прощаваш. Пак тръгваш да ги плюеш. Човек. Освен това, то следващите закони ние ще ги видим. Той има такива, които най-малкия... да не правиш никакви преценки на хората. И да не съдим. Когато ти спреш да коментираш и да съдиш, Боже, то настъпва едно велико царство. Закона, който днес ще спазваме, защото ние всеки ден се посвещаваме на един, е закона за най-малкото усилие. И обещаваме пред себе си следното. Ще упражнявам приемане. Ще приемем хората, ситуациите, обстоятелствата и събитията такива, каквито са. Ще помня, че този момент е такъв, какъвто трябва да бъде, защото той целият свят е такъв, какъвто трябва да бъде. Ние не можем да го променим. Можем просто да бъдем по-добри. Моето приемане е пълно. Приемам нещата такива, каквито са в този момент, а не такива, каквито искам да бъдат. Много искам това да се промени, обаче то ми не може да стане. И ти можеш да се пукнеш през гърба, обаче няма да се случи. Аз съм съгласна с половината от това, което... Тогава поемаш отговорността. Ние вчера си говорихме за това колко е важна отговорността, която според мен е свързана с дисциплината и самодисциплината. Аз съм спортувала лека атлетика и да, научила съм се на дисциплина и самодисциплина. Желязна. Треньорката ми казваше, когато не можеш да тичаш, защото аз съм тичала 10 км, да речем. Когато не можеш повече, дай още малко. Но това е велика формула. Но това възпитава. Спорта възпитава. И най-важното, колко трябва да бъдеш отговорен към себе си и към другите. Между другото, ти как си с нагласата към спорта, към никаква фитнеса? Никаква нагласа нямам аз към спорта. Предпочитам да танцувам и да ходя пеша до безкрай. По 15 км на нито ден ще минавам, нито танците но никакъв спорт. Фитнес. Никакъв фитнес за мен. Гери, може би едно отделно предаване ще направим, да я оставиш за Наталия в моите ръце и след 3 месеца... Съгласна съм. Ама поне може, ако не спортуваш и ако не спазваш диети, макар че ти ще спазваш някакви, аз така си мисля, че трябва да приемеш нещата такива, каквито са. Много ми е трудно. Но поне можем да детоксикираме нейния организъм. Да. Така че дай да говорим за детоксикацията, която също е една модерна дума, която в последните години всички започнаха да продават. Чайове, детокс, храни детоксикиращи и така нататък. Така че дай да поговорим за детоксикация. Понеже сме в истинска българска телевизия, нека да си говорим с българските имена. Детоксикацията, това е пречистване на организма. Какво се случва през пролетта? Това са постите. Значи, чрез поста има научни изследвания, ние пречистваме всички съдове на организма. А съдовете, знаеш, там има отлагания и плаки. Пролетта е времето, когато най-бързо реагира организма. Защо? Защото природата ни го дава. Сменят се и не случайно. И се събужда. Всичко се събужда за живот през пролетта. Тоест и ние се събуждаме от зимния период на по-малко движение, на по-летаргия към така някои дейности. Събуждаме се за живот. Първа точка – движение. Колкото е повече движение. Да те питам, от какво се случва, в смисъл, откъде се натрупват тези токсини? Точно за това говорим. Значи през зимата метаболизма леко се забавя и започва по-бавно движение на кръвта. Аз си мисля, че токсина реално е лошата храна, която поемаш. И това. Лошата храна, която поемаш, това са консерванти от светители на бухватели. Ама то не е само от храната. То е въздуха лошия, който приемаш. Да. Въздуха, водата, която ако сложите една марличка на водата, ще видите какво пием. Напитките, стимулиращи напитки също са токсини. Стимулиращите напитки няма да казваме, но младите са просто пристрастени към стимулиращи напитки. Така че всичко това, когато е по-забавен метаболизма през зимата, започва натрупване и отлагане. При хора в зряла възраст над 35-40 години се счита, че има между
25 и 25 килограма токсини в нашия организъм. Можете ли да си представите? Между 5 и 25 килограма. Значи аз тръгна ли да ги изчиствам, ще вляза в друга категория. Добре, кога сега, да минаваме покрай камерите, така и никой нищо не знае. Винаги имаме нужда от детоксикация. Особено за нас, които живеем в големия град. Фини прахови частици, вода, която е непречистена, храна, която е с консерванти, отцветители. Всичко това налага едно пречистване. Сега. Поста е и духовно пречистване. Не само на физическо, а и на духовно ниво. Това, за което си говорим с теб, Гери, за прошката. Супер. Аз искам да направим една хранителна програма за детоксикация или за изчистване на организма от вредните вещества, които са натрупани, вредните токсини. Но това ще стане след малко. И така, продължаваме да си говорим за начините, по които можем да детоксикираме организма си. Или ако сменим това с българското пречистим с пречистването на организма от токсините, които са натрупани. Дай да направим една примерна диета. Наталка, ти се закусвай. Вярвам, че се чувстваш добре. Освен това е постно. Може да се хапна. Може би трябва това количество все пак да се прави в по-малка купичка, защото ти ако си надрусаш една такава купичка, да, с една купичка 6 лъжици 300-400 грама и с 1 килограм ядки. Ме нали искам хубаво да се нахраня. Да, добре. Но след това хубаво трябва да потренираш във фитнес или... Е, нали ям салата? Това е достатъчно. Не. Ако ще искам салата, да ви кажа, че когато много... съм постила, в случаите, в годините, които съм постила, винаги качвам килограми по време на поста, защото какво правя? Ям цигански баници. Слагам олио, червен пипер и сол и по 6 на ядене. То как става така? После фитнеса не може това да ти помогне в този. Изпитваш постоянен глад и аз ям много хляб с маслини. Има с тайни. Трябва да потиснем чувството на глад. Между другото, как тук да имаме потиснем? Ли ленено семе? Нямаме. Нямаме, но ще... Кажи ми как да се потиска с ленено семе. Да аз имам и се чуди какво да го е ленено семе. То горе-долу така изглежда. Смиламе го на кафемелачката вместо кафе. И сутрин и вечер по една супена лъжица с мляно ленено семе с кисело мляко. Абсурд да го направя това. Толкова не ми харесва вкуса на това ленено семе. Аз пък не пия кафе и сега ще трябва да си купя кафемелачка само за да си меля семето. Аз съм чувала, има и продава се и такова с мляно. Обаче да, съм чувала, че не продава. Трябва да го купуваш или това с мляното. Ми трябва да си... Айде да правим програмата, така, защото ще ни дойдат следващите добре гости и ние ще се чудим така, какво да правим сега, те като дойдат. Първо, тук ще запишем програмата за Наталия, защото тя иначе ще я забрави и аз няма да я трия поне 10 дни. А тези трябва да са накиснати, нали така беше да им сложа водичко? Най-добре е всичко накиснато, за да може след не това по-лесно. Не я разсейвай, Наталка, ти добре си накисва. Тя сега ще го накисне и ще го изяде ама цялото. Ама то така се яде, накиснато се яде това нещо. Ма ти вече закуси, ама това е за друг ям ден. Е, сега за друг... С това помощ, нещо да изкарам цял помощ, ден. Хора, тя ще изеде всичко. Половин банан утре ще сложи готвим пак закуски и тя всичко ще изеде днес. Не, нали си говорихме я за количество. Нали казахте да е здравословно? Ето ще ям цял тя ден здравословно. Тя наистина го бърка и ще го изеде. Някой от операторите да остави камерата и веднага да се втурне. Да. Край, тя всичко ще накисне и ще го изеде още днес. И ще каже, става нали, храни се постно и здравословно. Наталия, ела, моля ти се, да, миличка тук да... Ела, в ела да кажеш план, сега какво да пишем тук. В план да вежи, се видим. Казвай. Защото аз можех и зад вас да съм, но... Предизвикателството е Наталия да е ступе, само че не трябва да опонира на всичко, ето, а трябва да слуша. Никой вече от нищо няма да вижда, ако Наталия застане така. Да, затова Наталия ще застане ето между другото правим... Тя се скри, за да се виждат само хубавите страни. Кажа нещо. Правим близък план в филма Откраднат живот, където се снимаме от тази страна. Ето тук. И ще снимат мой близък план. Аз си говоря с Юлиан Вергов. И те казват начало и той започва да говори така и така. Юли, леко я закриваш. Върни се назад. Той прави така и се обръща и започва да ми говори. И през цялото време ме закри. Разбира се, смешки си прави. Обаче, виж... Но Наталия, ако застане пред камери, вержи застани от тази тя страна. Тя се скри за дъската и открива само хубавите ето така страни. Дай сега кажи. Начало. Ето така мога да застана аз. Така съм, е добре. Съм хубава, приятничка съм, нали? Сега. Приятничка си. Дай сега. Има органи на детоксикация. Започваме с дебело черво. Храносмилателна система, ама... дебело черво. Трябва добре, ама да пише ли дебело черво? Да, да, да. Аз като на рентген тук. Дебело черво. Какво правим с това дебело черво? Трябва всеки ден да е добре пречистен. Тоест, бебетата след всяко кърмене, какво правят?
Има и изчистване на дебелото черво. Така че дебело черво, тире ленено семе. Ленено семе. Или... Да го смениш с нещо за мен. Да. Да. Или какво ти харесва на теб? Какво обичаш ти? Супички, салати. И двете обичам. И супи, и салати, да, грем супи. Супи. Да кажем калиевата супа или така наречена ангелска супа, която това е... Това една... с зеле ли се прави? Че това аз не с зеле се прави. Това е около 100 грама зеле. Не се ли прави с картоф? Ангелска супа само ще пише, пък ние ангелска ще кажем супа. На зрителите. Ние ще кажем какво. Една връзка магданоз се нарязва. Или целина. Може и двете. Ангелска супа. Ангелска супа. Така. Защо се казва ангелска? Ангелска супа, защото човек се чувства лек като ангел. Ангелска добре. Супа. Ма тя бистра ли е тази супа? Тя съдържа зеле, магданоз. Ето огромни количества магданоз. И за мъже, и за жени. Този магданоз всъщност пречиства, освен дебело черво, следващия орган на детоксикация – бъбреци. Така. Така че ангелска супа или зелева супа, това е една от тайните на холивудските звезди за отслабване. А може ли да се слага кисело мляко? Бъбреците с какво ги чистим? Не. Никакво какво кисело да мляко, само лимонов кисело сок. Мляко към тази супа. Киселото мляко, това не. Е... Зеле и магданоз. Това е животински белтък. Сега постим, Наталия. Не, по принцип, когато... Нали... Давай бъбреците, с кого да ги чистим? Бъбреците ги чистим вода с лимонов сок, чай от липа или лайка и то в по-големи не, количества. Ще напиша така. Бъбреци. Вода. По-голямо количество вода. Литър и половина до 2 литра дневно. Ето, това е страшна мъка за мен. Или сокове. И аз се залъгвам, като слагам във водата... Къде си, Наталка? Залъгвам се, като си слагам в водата едно пакетче чай, което го пия цял ден. Оставя го в чаша и доливам, за да ми мирише на нещо или лимон. Иначе да, не може да ме накажеш да пия вода. Аз съм другата крайност. Аз не мога цял ден да изкарам на чайове. Предпочитам чиста вода. Така. И дебело черво и бъбрици чистим с фреш сокове. Сега искам нещо тук да кажа, което не се коментира като че ли много. Нали има лениви черва? Много често да. И мъже и жени, по-често жени. Когато изядеш плод вечерта, след като преди да си легнеш, след като си вечерял, нямаш никакъв проблем. Ма никакъв! И въобще какъв аз си мисля, да че е проблема? Това... С запек. Ага! Еми, казвайте ги тия неща. Защото лениви черва, пък не обяснявам от какво. Ма как да ги казваме тия неща? Ми? Ето! Лекарят казва. Боже, в студио. Казахме вече. Много плодове. Плодовете всъщност пречистват организма. Плодовете могат да бъдат кисели, полукисели. Банани не. Най-добър изчистващ ефект имат... Това са какво е за още ли за бъбреците? Да. И какво пише? Сокове, плодове. Фреш сокове. Еми направо така трябваш да пише. Ябълки. Ето ябълки. Добре, сок от плодове. Сок от плодове, всякакви плодове. Обаче в по-големи количества. Около 300 мл сок плюс 300 мл вода, значи половин литър задължително всеки ден трябва да се пие. Ако искаме да се пречистваме. Добре, давай нататък. Така, популярните добре, смутите... Добре, нали има хора, които отричат... Извинявай, това за смутитата ми е много интересно. Нали има хора, които отричат плодовата захар, особено след 2 часа през деня. В никакъв случай не трябва да се яде плод, което мен вече ми е смъртоносно. Това са крайности, Гери, да? Това са крайности. Значи, защото плодовата захар имат, те напомпва. Плодовата захар не обременява панкреас. Така че всичко, което е в плода, е лесно усвояемо и храни мозък. Значи пак стигаме до там. Кафето е полезно или не е полезно? Черният чай е полезен или не е полезен? Плодовата захар, фруктовата захар полезна или не е полезна? Всъщност, както се чувствате добре, явно така трябва да се храните. Но все пак е хубаво да се спазва някаква програма, която наистина да изчисти организма от токсини. Но пак е индивидуално. Продължаваме нататък. Но пак е много индивидуално. Сок от плодове, да. Добре. Много хубаво. През лятото, например, хубави са соковете от диня. В по-големи количества пречиства бъбреците. Сега за момента това са пресните сокове от портокали, мандарини, ябълки. Комбинацията от ябълки, моркови, червено цвекло, чистят черен дроб. По-нататък дебело черво, бъбреци, черен дроб.
Значи черния дроб е нашата биохимична лаборатория. Ако искаме да пречистим организма си, ние трябва да пречистим черния дроб. Цвекло? Цвекло, моркови. А плод с зеленчук е окей да морков се смеси? Морков плюс какво? Ябълки. Окей ли е това? Да. Смесица? Само секунда да обясня за черния дроб. Черния дроб през зимата е най-натоварен, защото има всякакви именни дни. Като се започне Иванов ден, Йорданов ден, Атанасов ден, все хубави празници. Затова черния дроб сега през март и април най-интензивно трябва да бъде пречистен. Едно от нещата е с тези фреш сокове. Но не можем да пречистим черния дроб с червено вино. Това е друго. До две чаши не е проблем. Ма не се пречиства. Като е празник, на следващия ден ще се пречисти. За теб го казах това, обаче ти не се усети. Усети. Давай нататък. Французойките, например, са слаби, обаче при тях емоциите са водещи. Те са винаги влюбени, така че... Французойките са емоционални... Слаби. Видяла ли си дебела французойка? Аз не съм. Сигурно има някъде, ако се разтърсим. Намерим, Наталия ще намери. Продължаваме. За тези, които не обичат много плодове, минаваме на зелени салати или смутита. Пак черния дроб. Пак и трит. И дебел черво, и бъбрици, и черен дроб. Зелени салати, казахме, изкиснати в солена вода, без нитрати. Най-добре произведени от градината на баба. Свърши ни мястото, дано да сме приключили. Смути. Какво прави смутито? Смутито пречиства всичко. И дебело черво, и бъбрици, т.е. голямо съдържание на витамини, микроелементи. Тук влизат салатки, зеле, коприва. Копривата и спанака през пролетта. Но прясна коприва. Вече започва да излиза прясната коприва. Около 100 грама коприва или 100 грама спанак, или ги сменяме. Коприва, спанак. А лапът става ли лапът? Става и лапът. Коприва, лапът, спанак с лимонов сок на блендера и целият ден Наталия се пречиства. Аз ще не мога да си представя, че ще ям коприва, лапът и спанак на блендер. Най-много обичам лапът, спанак в зелник. Това ми е най-любимо. Ти обичаш зелени и спаржоли. И с свински ребра. И с мазнинката от ребрата. Вержи, кажи ми, че много ме вълнува. Аз обичам много свински уши да ям. И понеже си ги пазарувам до нас от пазарчето, от един магазин, и там хората си купуват тия неща за кучетата. И аз, наредена на опашката, и те ще си купуват за кучетата, нали? И ме питат, вие какво куче имате? И аз в един момент и какво да кажа? Ми викам, ами хъски. Ма никога не съм имала хъски, нито познавам хора, които имат хъските. И казвам, ми хъски. Защото как да кажа, купувам си ушите за мен. Що па да не кажеш? Всичките те говориха за кучетата, едно от един има такова куче, другия такова куче, и аз казвам и хъскито. И вече като ходя да купувам, и те, как е хъскито? Милате някой ден? Добре, ще дойда. Хъскитата са много своенравни. Добре, Вержи, мисля, че беше... Кажи ми, полезни ли са тези хрущяли? Крачета, уши и такива неща. Крачета, уши, всичко това е полезно на супички, защото усвоемостта... Ето, за това ми се еде на мен. И също така съм чувала, че и мазното не е вредно. И аз си обичам препечена филия със сланина. Най-добре ми е. Ами нали казахме, да че дозата прави отровата. Въпросът е в количествата и как ги изразходваме тези калории. Да кажем, ако ти си яла пържолка, мазничко, майонеза, всичко това. И след това 5 км пеша. След това 5-10 км. Да. Не. Че обикаляш. Добре, благодаря ти много, беше много полезно. Със сигурност ще те поканим пак. Има защото... още неща, но подробностите всеки индивидуално трябва да си усети организма. Кое е първото нещо, което ще направиш от следващата седмица? Кое е първото нещо? Като планове, да. Какво имаш? Свързано ли с България или с чужбина? Да, свързано е с България. Започвам интензивно групите за антистрес и релакс в банки. Нали не е реклама? Пожелавам ти, да, пожелавам ти успех. И наистина, ако искате доктор Вергиния Георгиева да направи програма хранителна специално за вас, дали ще бъде за детоксикация на организма или
нещо, което да ви дава сила, свържете се с нас на нашата Facebook страница. Сега ще направим кратка пауза и след това ще се срещнем в студиото с един домашен майстор. Като казвам домашен майстор, гледайте, за да видите за какво става въпрос. Ти сега това го почисти, обаче гледай, понеже готвихме цяла сутрин, какво са ми изпратили едни приятели. И баба беше мастър-шеф. Едно време, преди да плейтне бобът, баба му добавяше доматен зест в запръшката, която монтираше с олио и деглазираше с доматено конкасе. Аз тичах в зимника, за да донеса буркан люто чорбаджийско халапеньо с чесново магданозено песто, а дядо нарязваше на тънки слайсове дехидратирана свинска мазнина, поръсена със сол и ароматни горски билки. Ех, едно време какво гурме! Аз си мисля въобще, че много от нещата, които днес ги предлагаме като гурме, нашите баби и дядовци и попреди техните баби и дядовци са си ги правили в кухнята, само че си ги наричали с други имена. Ние сега, тъй като много обичам мрежата аз, ужасно хубави неща си намирам там, не знам вие дали ровите. Всъщност много е важно, когато залитнеш по мрежата и си мислиш, че ти минава времето е така просто, да насочваш това любопитство в положителна посока, тъй щото да научаваш интересни неща. И ето, например, това, което сега намерихме, което показват нашите редактори на зрителите, е как да си направим интересни неща от дървени щипки. Което, искаш ли да ми помогнеш да ги, ето така искам да ги разкостиш, да махнем тълчетата, защото това, което правим, е свързано с следващия ми гост, който е превърнал хобито си в своя професия. Също това за мен е най-добрият вариант. Така се случва, кой го беше казал Наталка, не си спомням, но когато превърнеш хобито си в професия, няма да имаш нито един работен ден. Ей, за това се молим всъщност. Не да не работиш. Ето го, идва, до никъде не стигнахме. А аз казах, че ще приготвя нещата малко допреди да дойде. Здрасти, Кръстиан! Здравейте, дами! Много ми е драго да те посрещна в нашото студио. Целунаха се даже и микрофоните. Да, здравейте! Наталка. Наталка вече се захласна по теб. Но аз си представях, че ще дойде такъв господин. Аз си мислях, Какъв? Майстор, бе? Мислях, че ще дойде един чичо с шкембе. Нали? Защото си представя, че майсторите всичките така изглеждат. Ти не гледаш ли американски филми, бе, Наталка? Направо, може ли на ти? Може, разбира се. Ти си идеала за човек, който помага за разни неща. Кръсти всъщност е един от водещите в нашата телевизия. Разкажи ни за какво ще се разказва в твоето предаване. Какво ще правиш? Ще се разказва как от неща, които ушки непотребни, стават много потребни. И повечето свързани с рамчици, неща, които може да си направим вкъщи, спомени. Ние вчера, между другото, говорихме точно за това в нашото студио. Как да рециклираме непотребни материали. Не знам дали точно за това става въпрос. И при за теб... това става въпрос, да. И за това. Да, и за това. Тоест, как се прави това, се казва предаването. И там е обяснено как ще се направят рамчици за картини, как ще се направят дръжки, където са повредени. Въобще неща, които са необходими за всяко едно домакинство. Не е нужно, ако изпуснеш ни буркан с лютеница образно на пода, да викаш цяла бригада ти цикли паркета, а как само локално да си го оправиш. Да си смениш цвета на даден стол, да си смениш цвета на дадена маса. О, супер! Ами ви сега, ние видяхме в интернет как се правят дървени кутийки от щипки. Стига си го пипала, Наталка. Защо? Не мога че стана горещ, да трябва да си сласъкото вече. Вижте, ако ви преча да си излезе. Ама виж, аз се радвам на хубавите пипала, човека. Хора, които умеят да правят разни неща с ръцете си. Е, на теб не ти се радвам толкова много. Ела до мен, не дей да ходиш до него. Може едно селфи да си направи. Да, сега, да. Правете си селфи. Нищо не виждам. Включвам пистолета, с който... Наталия, боже... Не мога да повярвам това, което се случва в нашото студио. Да, защото ми говори много. Давам ти 3 секунди. Броя до 3. Това е четвъртото селфи. Едно. Ама може ли с друга бленда? Започвам. Не, късно е. Ела до мен. Ела до мен и дай да видим как правим тези. Мога ли да пусна някакъв лайк, за да видят всички, че съм с един мъж, който е много здрав и много помага? Не, той ще бъде всяка седмица. Той ще бъде веднъж седмицата. Абсолютно, да.
Добре. И ти имаш ли вече заснети предавания или още не сте започнали да работите? Все още. Добре, кажи ми сега, ти. Кръстю, виждаш... може ли да погледнеш? Ето. Супер. Това е, нали знаете, това е най-известното селфи на холивудските награди. Го направи Елън Дедженерис, ако не се лъжа. Нали? Спомните ли си, когато събра звезди в, на сцената? Да, да, на Оскарите. Да, на Оскарите. И си направиха селфи, което беше гледано от милиони. Така, дай сега да видим как се правиха тия неща. Много ми харесва, че да направите... който пада на лицето. Наталия, остави човека на мен. Не, аз нищо не му правя. Идеята е, може да направим като барел или така наречената така. Бъчва. От... Добре, и да ги залепим. Не знам, това още не е загряло. Добре, ти ни асистира, ние с него. Сега, да обясня, щипките не знам. Знаете ли как се правят? Те се правят едни големи блокове, които една машина ги нарязва. Всъщност от различни дървесини, това в момента е топола. Като гледам, тя също става за оцетяване, аз мога да ви предложа една идея. Какво е, че не чух? Това като гледам сега е... Топола. А, топола. Да. Аз не чух. Добре. Както знаете... Какво значи е топола? Е, разбира се, че ги разпознавам. Някои са... Това е подходящо също и за дърворезба. Добре. А ти как откри магията на дървото? Кога започна да работиш с дърво? Ами, започна като хоби. Точно така. И впоследствие реших, че трябва да имаме повече уважение към дървесината. Хората в днескашния свят все повече и повече гледат максимално комерциализирани продукти, ползват нещо, хвърлят го. При мен идеята е всяко дърво, то има някакъв живот, може да се използва отново, отново и отново. Както има мебели от палета, има... Стената може да се направи с стари дъски, просто се реновират си добре. А и тенденцията е така в момента. А има ли вид дървесина, с която предпочиташ да работиш? Не. Аз знам, например, че чама е много меко дърво, но пък най-ефтиният материал, който... Не знам дали съм права, да? Е, това прави ли? Може би стополата е малко по-ефтина, но чама, то е съвкупност от много дървета. Като се почне ела, бор, смърч, те са много видове. Да. Да гласкава. А, чакай, че не се сещам. Тополата ли беше дървото, което изгнива сърцевината му? При повечето дървета изгнива сърцевината. Изгнива сърцевината и е опасно и трябва след определени години да го изрежеш. Не, просто тополата живее по-малко. Тя стига максимален размер около 40-та си година. Е хубаво да се удръжи. Да, просто то си умира. Да, защото не знам дали си спомняте, имаше една кампания, отсякоха едни тополки, не мога да си спомня по кой път. И даже известен режисьор, като дали не беше Рангел Лучанов, който казваше, излезе по различни телевизионни предавания и каза, защо, какво направите, какво ви попречиха тополите. И всъщност никой не каза на зрителите, че те са минали определена възраст и трябва да бъдат отсечени. Да. Това е много защото важно. При силни ветрове дървото няма да държи. То всъщност става опасно. Да, но има и различни видове тополи. Някои злоупотребяват. Примерно кавака, който живее повече години. Вие ги знаете, карманните дървета. Тя ги режат по-рано. Добре, дай да облепяме това. Ако искаш ти роботи с пистолет, ето го готово. Ти ако искаш само ни асистира, ние с Кръстю може да хванем и да... Аз мога да ти държа. Ако те притеснява, мога да изберете от тях. Няма да ти готова, ако аз държа. По-добре да я сложим на плоскост. А, добре. Ще направим поставка, нали така, но ми си искаше... Яна Талко, ела до мен. Ела тук да те контролирам. За да може човек да работи сам. Аз няма да ти преча, нали? Мисля, че ще ми пречи, напротив, аз искам да ви го покажа. Кръстю, искаш ли ти да отидеш там, за да ти е по-близо чашката? Наталка да дойде тук до мен. Заповядай, айде. Да, ще ни трябват някои неща, обаче. Какво, например? И това са едни такива ръкавици. Няма да правим убийство, няма да режем някой. Наталка, ела до мен. Кръстю, иди там, за да е по-удобно и за камерите да покажат. Ето тук ти слагам пистолета. Между другото е готов, вече започва да капе, виждаш ли? Да, виждам го и затова. Добре, давай сега. Картонче да го сложим. Така че да не пада. Чакай, ще забършим. Добре. Отстранявам тук. Така, давай сега, разказвай какво правим в момента. Слагаме лепило на всяка една щипка. Слагаме лепило на всяка една щипка и залепим. Искаш ли ти ги подготвя? Има ли значение от коя страна? От задната страна. Острата част на щипката. Острата винаги ли така трябва да бъде? Да, точно. Винаги, да всичките. Да направим, да. В една и съща посока. Да. Заповядай. Пардон. Държа го. Залепиме ли го за плота, трябва да махаме... Всъщност ние си правиме нещо, в което може спокойно... Ти ще ни научиш как като си омажем плота, как да го изчистим после. Така. Пеза химикалки, моливчета. Дървена. Така ли? Да. Това всъщност може да го правим с децата си.
и за монети. Да, може тези щипки да ги отцветиме в различен цвят. А това не гори ли, използваме... бе? Мисло, пари ли? Пари. Естествено. Може да го пипнеш, ако искаш. Ще се залепиш. Ще се... Може ли? А... И ще си скотиката. Ще направим фокуси. Кръсто, ти си архитект по образование. Как реши да смениш става професията чудно, и да... Става чудно, да, вижте. Много красиво става. Никога не съм очаквала. Ей, тук има нещо. Супер сладко. Да го махнем. Кажи, как реши да смениш професията? И намираш ли нещо от твоята професия на архитект в това, което правиш в момента? Постоянно. Всяко едно нещо е свързано с дизайн. И само, че това, което правя в момента, е повече към детайла. Не... Виж какво става обаче, трябва да сложим големите... нова, нова пръчка. Да, този. Имаме ли други пръчки? Имаме. Да. А, чакай, че отгоре. Ама ти спраща ход. Ама ние сме лепили с детето. То не бяха есенни листа, то не бяха чудеса, братче. Аз не съм много. Всякакви, обаче неща. Аз си мисля, че е много... Защото ти нямаш деца. Да, а то е много важно ти да включваш детето си във всякакви такива дейности. Първо, защото го учиш да работи с ръцете си, да прави красиви неща. Плюс това ето, да уважава дървото, защото то пак е едно живо същество, което е живяло, за да ни доставя някаква красота в последствие в мебел или в каквото и да било то. Не, е, сега и... прекалено много щипки разкостихме. И сега ще ме е жал и трябва да изработим още нещо с тях. Но ще видим какво. Да, една идея бързо. За какво може да потребим? Това за какво подложки? Беше? Това е пистолет за топъл силикон. Да, не, това е топъл силикон, да. Аз виждам, че е пистолет. Готово. Готов. За какво може да допотребим това, което е останало сега? Не бе, то това си остава така, ти го изключваш и то си остава. Не е ли проблем, че ще стърчи така, без да бъде употребено? Не. А, добре. Не. Какъв да му е проблем? Откъде да знам? Това е страшно полезна, полезна вещ. Сиди точно като буренц. Според мен всяко едно семейство, чакай тук да не гледаме марките, всяко едно семейство, което има дете, трябва да има такова нещо. То не е много скъпо. Дай да му сложим. Не напъвай толкова много. Да ви го, ние сега ще го стегнем, за да не се разпада. Наталка не си знае силата. Да, здравичка съм, не виждаш. Много сила, много нещо. Искам пак да кажа, всяко едно семейство, което има дете или деца, трябва да има такъв пистолет, защото от него може много бързо да се правят много ефектни неща. Клипчета има всякакви в интернет, може да си правите разни неща от картон. Разбира се, хубаво е при по-малко дете вие да работите с тази вещ, защото е опасно, като е горещо. Но иначе е изключително за запълване на свободно време. Махайте. Не, не, няма. Продължаваме нататък. Има ли нож тук в като мастерство или някаква белачка? Нещо? Има ли нещо нощче или някаква белачка? Да, имаме. Ще ти дам нощче. Да, дай сега тук да направим. Нощчето е там някъде. Дай да видим как ще го оцветяваме. А, вие ги разлепихте ли? Трябва ни чашки, да. Тук малко ще го... Чакам. Това направо си е... Наталка, никога не съм знаела какви са твоите хобита. То да ти кажа, аз не знам какви са ми хобита. Имаш ли? Сигурно имам. Ама... Как сигурно имам? Не знаеш кой са. Ами не знам какви са по-скоро. Добре, какво правиш, като се прибереш къщи и, например, нямаш текст за учене? Леже. Страхотно хоби. Ама, между другото, не гледам телевизия, обаче си полягвам и телефон. Много е полезно всъщност да имате време, което отделяте за нищо правене. То така се казва даже. Нищо не правиш. Но това е не когато си правил нищо през цялата седмица и след това си отделиш още малко време за нищо правене. Да не е това. Нека да не бъркаме нещата. Идеята е когато си много изморен и всъщност мен лично физическата умора, да ви призная, не ме плаши. Плаши ме психическата. И точно психическото отморяване трябва да правиш с това нищо правене. То може да бъде, понеже аз мисля, че жените предимно го правят това, мислят на няколко нива, какво ще свършиш, какво да включиш, какво да напишеш, какво да направиш. И пускам си музика или телевизор. Тип медитация е един вид, така ли да го правим? Да. Наталка няма да повярва, но ти си бил директор на завод, нали така? Да.
така ли? Администратор на завод. Не, по-скоро директор. Производство. Директор производство. На столове. На какъв си шеф? Производство на столове? Да, произвеждахме големи серии столове. Ама какви таки? От дърво? Всякакви модели. Сгъваеми? И сгъваеми включително. Има, те са... През столовете има доста имена и доста видове. Примерно Балрум е специфичен стол, който Булдог също е специфичен стол. Имена на столовете? Да. Та са класики, още от 30-те тук, години. Само да те питам, за да може да го довършим, тук да слагам ли от вътрешната страна? Не, не е необходимо. Просто трябва да го вържим. Мен ми хареса да лепя. Просто искам да залепя вържим, всичко. Просто трябва да го вържим, да седи точно като буренце. Добре, айде да го вържим и продължаваме нататък. Може аз ще изключа пистолета. Така като си сръчен, сигурно бая фенки имаш, които винаги имат нужда от помощ. Ма той при фенките не ходи. Той при фенките не ходи да майстори разни неща. Тук ще си замълча. Сега да взема нещо да го вържим. В случая може да взема нещо розово. Какво ще слагаме? Предполагам, това трябва да... Ето така. А ти защо се отказа от шефското място? Ами, що реши, че нямаш нужда от това да си шеф? Айде, ще го държа. Долу ли бързаме? Първо долу да го вържа. Майчица ужасно красиво става. И трябва да го отдръжаме с нещо после. Чакай, че ножица няма тук. Има нож. Леле, супер красиво. И какво отказа се от шефското място? Да. Доброволно ли се отказа? Абсолютно. Не, а сега, какви други неща? Да. Дай аз да го вършам. Можеш ли? Да. Какви други неща правиш ето от дърво? Ето да го срежем, искаш ли? Еми, не. Абсолютно всичко. Маси, столове, гардероби, библиотеки. Аз имам нужда от гардероб сега. Това съвсем сериозно. Така. Аз имам... Кой ще го крием в този гардероб? Ще има ли такива? Може и да има. Не се знае. Не, да знаме габаритите, как точно да го спретнем. А добре, имало ли моменти, в които съжаляваш, че си избрал хобито си за професия и си зарязал шефското място? Не, никакъв случай. Ще ми направиш ли един гардероб? Разбира се. Ще се разберем. С колко върти само ще кажеш. Нека да е голем. Много ми харесва това, че Наталка използва минутите в предаването изключително пълноценно. Да. Значи тя ще си се нахрани, си намери гардероб. Това е много полезно, защото, примерно, като нямаш време, като си непрекъснато заед по... Ма нали трябва да сме си полезни, не е ли? Абсолютно. Да. Добре, тук съм съгласна. Това е смисъла, хората да се познават. Съгласна съм. Да си близки, да си помагат. Ще ви покажа един трик. Как може да си отцветиме. Добре, ето. Дай сега. Дървото. С ако ни останат от великденските и отгоре боички, сме боядисвали яйца, примерно. Ще да го вържим насам. Може да си ползваме и боята, за да си отцветиме въпросите. Великденска боя. Ще слагаме ли оцет? Защо слага оцет, като боядисваш яйцето? Не знам, за да е по-трайно. За миризма. Не, не, не. Е, не, не е за миризма. Сигурам се. За здравина, доколкото знам. Да бъдат по-здрави яйцата. Уу, че стана красиво. И това ще си остане тук. Аз, между другото, имам ножичка прекрасна. После ще я покажа. Я купих от Лондон, едно място, което беше направило изложба на Фрида Кало, която аз обожавам. Нените вежди. И ножичката е със специална форма, после ще я покажа. Така, тия сега трябва пак... да ги разтворим. Mm-hmm. Знаеш ли какво трябваше? Пусти? Може би трябваше да отворим капсулките. Да, мисля, че трябва и така. Дай тогава да ги разбъркам. Мисля и тук да сложим някакво, например, някакъв зелен цвят, си мисля, в сърцата, но готино се получи, верно. И си естет, освен това. Да, за да може да имитира и тълта. Супер. Няма да останем само. Хубаво да сложим вътре. Красив, млад, талантлив. Добре. Не става. Ето, пръсна го това. Не, да, но ще сложим това. А, виж, Гери. Готово. А, супер. Добре, ами ние да изчакаме. Ето аз червената боя я разтворих, обаче другите, може би да ги разтворя с едни щипки. Да, може да ги разбъркам. Идва следващия ни гост, ние може да го посрещнем него на по-удобното място, докато чакаме ето боичките да се разтворят. Трябва да дойде всеки момент Жоро Казаков. Ако искате да му отварям, да не го оставим човека. Наталка, да, разтваряй това. Давай. Жоро Казаков е на гости. Това е човека, който... Здравей, Жоро! Много се радвам. Имаме и нож. Все е спокойно, се вземе на плеча. Това е Жоро Казаков, който също... Жоро с ръкавици. Здравей, драго ми е Наталия. Вие не сте се виждали, нали не се познавате? Не.
Наталка, ако искаш да те оставим тук, той да даже... помогнеш с боите, а ние ще да седнем там... Ще му оставиш Кръстю. Благодаря, отивай. Не, ние с Кръстю и с Жоро отиваме там. Ти сама тук ще разтваряш боите. Заповядайте там. Само да ви покажа как. Да. Къде, нали, може? Остани да ми покажеш. О, тук нещо се случва. Те остават двамата да си работят. Ела, заповядай. Ние си говорим днес за това как... какво се случва, когато хобито ти стане професия? Доколкото знам, и при тебе се е случило да, така. Да, точно така. Ти какво си работил преди да започнеш с фотография, да се занимаваш? Занимавах се с продажби. Минах през няколко големи корпорации, в които имах удоволствието да се занимавам с продажби, да бъда в техните търговски отдели. Като последно бях менеджер ключови клиенти за голяма застрахователна компания. Леле, Боже Господи, това е да. Според мен доста скучна работа, много поне по-скучна, отколкото добре, фотографията. Тук ли е момента да кажа, че по образование съм счетоводител и финансист? Ама ти затова си избягал от тия сфери, защото пък счетоводството за мен е също една материя, която... Знаеш ли, в счетоводството има изкуство. Аз познавам хора, които са способни чрез счетоводство наистина да направят много красиви неща. Но е много специфично. Много специфично. Въпросът е къде ти намираш интересните неща. Имам приятелка счетоводителка, която непрекъснато казва, че е изключително забавно цял ден. Да. Може би. Да. Има нещо такова, аз не успях съвсем да го усетя и може би заради това реших да поема по друга посока. Добре, де как реши да се преквалифицираш и да станеш фотограф? И тотално да смениш, защото това си е смяна от счетоводството и от отдел продажби. Точно така. Започна като хоби. Както и с другия ви гост. Аз слушах от гримьорната историята му доста внимателно. И всъщност по подобни пътища сме вървели. Аз примерно с моята корпоративна кариера, но не съм станал все пак шеф на завод, както Наталия каза, за което поздравление, разбира се. Заповядайте тук. Бори. Аз тук ще си доприключа щипките и тогава. Добре, ама вие вече ги боядисвате ли? Да. Да. След това ще направим една подложка да си държиш чашата. Добре. Еми, Наталка, работи си и след малко ела, когато приключиш. Еми, той така се развила неговата работа, че е станал директор на завод. Ти може би, ако беше останал там, щеше да бъдеш шеф на отдел. Колко време горе-долу ти отне да изкачиш стъпалата? Всъщност, кариерни стъпала, образно казвам, ние се бориме да точно това е нашата професия, да ни носи удоволствие. При мен в случая е точно така. Права неща, които ги... Те са свързани с дизайна, с крайния потребител най-вече. Почти не се занимавам с проектиране на сгради. Разбира се, имам доста интериорни решения, които дадени клиенти поискат да се случат, както и с студия. Знаете, че чешията имаме голяма помощ там. Това е страхотно. Всъщност искам да кажа нещо много важно на зрителите. Нашето предаване ще се опитва не просто да ви показва теми, материали, които са по-иначе, ще ви срещаме с гости, които са по-иначе. Дали те ще се занимават с по-иначе неща, дали ще бъде начина по който те се вдъхновяват, но това са хората, в които аз съм повярвала и съм видяла моето лично вдъхновение. Това, което днес се случва в студиото, е, че аз ви срещам с хора, които обожават това, което работят. Това трябва да се случва всъщност. Но към това трябва да тласкаме децата си. Не ние да ги караме да избират образование или професия, която на нас ни се вижда престижна, защото имаше такъв момент, в който преди години в моето детство аз съм чувала това. Много е престижно да бъдеш адвокат, много е престижно да бъдеш лекар. Да, разбира се, това е така, но ако детето ти не избира само, ако неговото сърце го води в друга посока, се получава понякога това, което може би, не знам, се е случило и с нашите гости. Ти завършваш нещо, защото така те води общото мнение и след това сърцето ти те завежда там, където ти е мястото и ти работиш със щастие. Бих те допълнил, най-престижно е да бъдеш човек, което е, може би, най-важното нещо. За човек. Наистина. Жоро, разкажи ми още за това. Какво е твоето ежедневие? Какво правиш? Гирия, само да кажа, че по страхотен начин описа нещата преди малко. Аз мога да опиша как, примерно, какво ме наведе на мисълта да напусна последната си работа и да направя хобито си професия. Именно това. Страстът в това, което правиш
и това, което правиш, да те зарежда и да те кара да, се, да, да си щастлив, да се чувстваш полезен. И ако можеш и това да го работиш, чувство е прекрасно. Да, да, ма знаеш ли какво се случва сега? Ето, например, неговата работа, това, което прави в момента, да. Не всеки може да го прави. Не казвам, че твоето може всеки да го прави, но да речем, трябва да имаш машини, нали, да вложиш в машини. Да. Така, в Фейсбук прочетох веднъж, фотограф беше така. Направил един пост, който казва, непрекъснато се появяват хора, които ми казват, ела да ме штракнеш. Защото всеки си мисли, че като има телефон с една или с две камери, може да отиде и да прави снимки. Аз непрекъснато се срещам с хора, които не могат да направят елементарна композиция. Казвам, ето снимаме тук или те са се снимали и казват, ето погледни колко хубава снимка си направихме, еди си къде. И виждаш горе оставено толкова място, отстрани тук има повече, отляво има по-малко, отдолу не се виждат краката им отрязани една педя, което... Айде да речем чувството за композиция, или го имаш, или го нямаш. Но не могат да направят елементарни неща. Да не говорим техниката, нали, която трябва да притежаваш. Гери, наличието на определен инструмент не те прави специалист в определена област. Например, аз имам в къщи тигани, но готвенето все още не е сериозен проблем. Нали? Идеята е, че не е толкова до техниката, а по-скоро до това дали искаш да го правиш това нещо, дори ако щеш да са мебели. Предполагам, че има хора, които сами си правят мебелите, но не са склонни да го правят за други хора. А когато го правим за други хора, всъщност тогава вече става професия. Ти имаш клиенти. И, там е разликата. Дали си... Да, изтръпнах. Мисля, че ти изтръпнах. Много внимателно ще бъда, повярвай. Обещай ми, много ми е странно защо тези фотографски услуги така? Винаги са толкова скъпи. Заради техниката ли? Това изглежда доста скъпо. Ами да, в повечето случаи... Прямо, само когато, не дей да казваш каква е марката. Леко и полека, не. В повечето случаи техниката, с която аз и моите колеги ходим да заснемем, например, сватба или корпоративно събитие, обикновено е на цената на не лош автомобил. Ако това отговаря на, на въпросите. А отделно на това, на теб ти изглежда като услугата, която получаваш ти, е момента, в който се снима, примерно час-два или един ден, ако е сватбено тържество. Но реално има много подготовка преди него и изключително много обработване на снимки и куп други неща, които са свързани с това. Реално един час снимачен може да ти отнеме между 4 и 10 часа след това обработка. Представи си сега, ако едно събитие е 8 часа, един работен ден, 8 по 10 са 2 работни седмици. Примерно. А добре, образно, а кое образно. Беше камъчето, което преобърна живота ти и професията в друга посока? Ами в един момент усещаш, че да, ти си на работното си място, вършиш си задълженията съвестно, но главата ти е другаде. Просто другаде искаш да се развиваш, за друго си мислиш. Когато се прибереш къщи, не сядаш, примерно в моят случай, да чета кодекса на застраховането, въпреки че, мисля, това си го четах в работно време. Да. Но за други неща купнееш сякаш. И тогава разбираш, че е хубаво да се насочиш на там. Да, не знам дали вие правите това, но аз имам планове, които да осъществя, и то не така, ето сега написвам си тук мечти или ще си напиша плана. Просто аз съм човек, който умее да се вдъхновява и да речем решавам, че искам да започна да се уча да свиря на някакъв инструмент так. Или да започна да рисувам с детето ми. И се хвърлям в това с цялото вдъхновение, което ми е донесла не само идеята, а това, което съм видяла, дали от други хора, дали сред познати и приятели. Но нещата, които се опитвам да направя като планове, са такива, с които не съм се занимавала преди това. И в този смисъл аз имам идея да се занимавам с фотография. И ако реша това да го правя и си купя скъпа техника, трябва ли обаче преди това да изуча, не казвам основи на фотографията и композиция, тъй като съм се занимавала с шеф плетиво и знам горе-долу някои неща, но трябва ли да изуча онази фотография от едно време с промиването на снимките и така нататък? Ако това би ти доставило удоволствие, ами не, да. Не, не искам. Тогава не. Искам да се занимавам с цифрова фотография. Нали в крайна сметка хобито трябва да ти носи удоволствие. Ако в някакъв момент след това решиш да го направиш професия, още по-добре. Но примерно аз самия не съм се учил да промивам ленти и досега
не съм промивал дори една лента. А ти самият къде си се учил? Просто сам си купи фотоапарат и започна? Не, започна като хобби, с едно малко фотоапаратче, дигитално, много, най-обикновеното просто. След това намерих вкъщи един стар руски аналогов фотоапарат с лента, което се оказа, че е почти мой набор. Mm-hmm. И започнах с него да снимам. Междувременно се интересувам много, чета в интернет как става нещо, композиция, както каза, защото композицията в кино, в фотография, в рисуване, тя няма огромна разлика. Композицията е композиция. Да, абсолютно. И... аз затова си мисля, че хора, които имат... баба ми казваше златни ръце, така? Майка ми има златни ръце, Войчо ми има златни ръце, той бладисва, изчупва коли и това никога не го е учил. Но изключително добър майстор. И аз въобще си мисля, че и той, ако тръгне да се занимава с нещо такова, също ще може да го направи, защото изпод ръцете му излизат красиви неща. Използваш и красотата на заобикалящият свят. Търсиш акцента, намираш нещо красиво, снимаш го, рисуваш го или просто го претворяваш в... Е, дори ти го създаваш. Да. Не е така. Точно. А ти можеш ли да правиш красиви снимки? Да. Ами... сигурно. Гери, поне от към композиция. Красотата, нали, правилото, да. Че този, който наблюдава, той преценява красотата. Всъщност. Да. А ти с какъв тип фотография се занимаваш? Предимно сватбена, но имам и много корпоративни клиенти, за които снимам събития, портретни фотосесии също правя много често. Сватбена въобще, фотография? Типично повече с хора ми харесва да работя. Аз затова исках той да ме снима сега. Исках твоето позволение да малко да ме... снима. Гери, имаме ли твоето позволение? Ами добре, имам, ма, не, да, ти си направи. Да не забравиш да й добавиш бюст на снимките. Да, а между другото, ти като обработваш снимките, да речем, аз ако застана до Наталия и изглеждам много по-слаба, можеш ли малко да надуеш роклята или... Избягвам да го правя, но ако наистина желаеш ама такова може ли нещо, това да се случи? Може ли да го в определени граници може, но още е, че в повече случаи си личи. И затова казвам, че избягвам да го правя. Наталка, ти като каза сватбена фотография, тя затова си е сложила поне перлен гердан. Но ти защо? А може ли да ме снимаш с Кръстю, така професионално? Искаш да правя? Кръстю, може ли за малко само да... Не, аз ако ви преча, нали така? Ако ви преча да си тръгна, те си се снимат вече. Ма той има толкова много фотографии за сватбена фотография. Кое е правилото, принципно? Каквото и да кажа, няма вече... Да се усмихваме или да не се усмихвам? Зависи дали си щастлив от място, което се намираш или не. Той приема нещата, няма проблем. Добре, е супер, погледнете към мене. Ето това сега не мога да разбера. Когато застанат пред теб двама души, да, които не са толкова разчупени, ма тя стане като дойде отзад. Я пак да го направим това. Още ли снимаш? А ти показваш ли на хората как да застанат или и разчиташ на тяхното естествено състояние? Знаеш ли, понякога някои хора в момента си говорят, забавляват се и скачат супер готини неща. А кои са най-странните неща, които твои клиенти са пожелавали? На снимки ли? Да снимаш, да. Странни не бих казал. Заповядайте, сядайте. По-скоро неща, които... нестандартни, нетрадиционни. Може да няма. Не, пикантно, пикантно, например, имал съм удоволствие пикантни да снимам няколко булки, които докато се приготвят и докато слагат рокля и така нататък, леко загатваме малко към по-будуарна фотосесия, примерно. Еми, то това е интересно, аз не съм виждала такива. Но това направено с вкус и готино стои много, според мен, много добре. Или беше никакви пошли. Какво е будуарна фотосесия? Ами, примерно, правят такива фотосесии по бельо, например. Наталка поиска будуарна фотосесия, но нека да не е предвидите. Усетих, че се замисли за момент. Нека да е след 11 часа. Да. Тя вече е готова. Как ти звучи такава фотосесия, примерно? Приятно. Приятно? Добре, към супер. Към хубави неща ме навява. Супер, добре. А Кръстю, ти имал ли си някакви по-различни, по-алтернативни поръчки? Нещо, което да е много по-нестандартно. Казват ли ти, искам да ми направиш стол, ама такъв да няма? Да. И ти какъв правиш? Такъв какъвто няма. Защото повечето хора виждат нещо, харесва им и искат да бъде претворено. Ако искат стол какъвто няма, то реално няма да има такъв, но създава се нещо по-различно. Може да има стол от клони, примерно, такива неща. Мебели от клони, правили сме такива. От какво? От клони, клони на дървета. А, клони. Да. Много също столове сме правили табуретки от изхвърлени от морето от дървеси. Тя също е много добра, защото с много дубки и мидичките под тях са оставили доста следи. О, това дървесината, която се изхвърля от морето е нещо уникално. И аз въобще си мисля, че хората, които живеят на брега, на българското Черноморие, могат да правят уникални неща.
защото те са по този начин, по такъв начин интересен е обработено, дори стъкълцата, парчета стъкло, които съм намирала, да не говорим за дървесината, може да се правят много интересни неща. Това е идея да направиш такава рубрика в твоето предаване. Ще има със сигурност. Добре, а твоята фотография сватбена, с какво е по-различна от сватбената фотография на много други твоите колеги? Ами с това, че се опитвам да хвана истинска емоция и история. Примерно сега, докато те двамата бяха на другия сет, забеляза ли как има един момент, в който двамата забравиха, че ние стоим, аз съм с фотоапарат, гледаме ги, има и няколко камери. Естествено. То в тези моменти вие си казахте някакви приказки, засмяхте се и реално се случи нещо между вас, нещо, което не е режисирано, истинско е и си е ваше. И ти улавяш тези моменти. Да, тя ги гоня. Те са много ценни, защото те са истинските моменти. Да, хубаво е и понякога се налага да има по-режисирани кадри, но аз използвам режисурата по-скоро като основа върху, като нещо върху което може да разцъфнат едни такива отношения. Не казвам, че в момента, нали, разцъфват или не знам отношения, но все пак ето такива неща. Жесто беше жестоко. Когато има емоции и когато, и когато има история, тук вече тръгна история според мен. Притесних си с мотив. Да. Разбира се, координатите на Жоро ще може да намерите също на нашата Facebook страница. Ние ще продължим с фотосесията на Наталия и Кръстю. Защо не и моя? И след това ще се видим отново в студиото с още една гостенка, много интересна. В нашето студио днес правим разни интересни неща. Това направихме от щипки. Ето ги щипките, които разкостихме и залепихме върху една пластмасова основа. С този пистолет, който се казва, как се казва? Никакъв. Пистолет за топъл силикон. Пистолет за топъл силикон, което ви казах, че според мен всяко едно семейство може да има този правят пистолет, защото той не е толкова скъп. Искате ли това да го отцветим или да, не го, да си го оставим така? Аз мисля така да си оставя. Защото идеята кое... да седи като бъчва, бъчвите не са шарни. Освен това, виж, да. Подложката ще е цветна. Ще направим подложка за чаша. Ние сме отцветили всяка една от частите на щипката, която разкостихме, в различен цвят. Боя за яйца. Боя за яйца най-обикновена, да. Но може би те трябва да изсъхнат, за да може да ги хване, да хванат лепилото ли? Да, да има адхезия. Как се казва? Адхезия. Научихме нова да, дума. Това е един вид, слага се грунт. Чакай да си я запиша. Добре. Тук. Адхезия. Да. Между другото, учителката, която мен ме подготвяше за кандидатстване в НАТФИС, тя се казваше Таня Пандева и вече не е между нас, от нея съм запомнила няколко много, много интересни неща. Едно от тях е непрекъснато всеки ден да учите нови думи от речник. Ако трябва съзнателно, търсиш, разгръщаш речника, виждаш нещо, даже по-добре от тълковния речник, за да може, ако не знаеш значението, да си обясняваш каква е думата. Тук сега ще си запишем новата дума адхезия, нали така? Да. С какъв произход е тази дума? Това вече ти ще го разбереш и ще ни го кажеш утре. Да го гугли. Адхезия с Д. Да. Адхезия. Сега се окаже, че 90% от зрителите знаят тая дума. Това е опасността. Когато 90% знаят и закажеш, Гергана, пък може ли да не знае какво е това адхезия? А пък тук, като каза да не го пипаме това, да не го оцветяваме, кое... Няма да казвам думата, изречението, но кое разваля хубавото? Много хубавото. Когато искаш да го придобриш и то става вече едно... Предобре. Да. Добре, а вие обичате ли да пътувате из България? По принцип, или въобще по света? Много жалко. Само из България или по света? И по света. Аз въобще си мисля, че би трябвало българите да могат да си позволяват такива пътешествия из страната ни, за да видят, че има много красиви градчета, много красиви селца, какво правят хората, за да се чувстват по-добре. Вие по селата или по градовете обичате да ходите? Аз обичам и по селата повече да ходя, ти кажа, защото там наистина може да се видят много красиви неща. И са някакви къщи, особено. Жоро? С брашлян по тях и така нататък. Изглежда много готино. Да. Това е страшно хубаво за фотографите. Ето вижте как бладисахме тези, които ги чакаме обаче да изсъхнат и не можем да ги залепим сега с лепилото. Mm-hmm. Ти ми правиш за моята чаша подложка ли? Ето. Супер, ама това вече го залепи? Да.
Ето. Ти ми го пипай, че... Да, не мога да е, ма, ти можеш да си го отцветиш сега това? Мога да го отцветя, може направо да си го... Вижте колко интересни неща може да направите вкъщи с децата си. От нищо нещо се супер казва. Ето, чакай да направим място на фотографите, ще я да кажа. Когато обикадаш из страната, можеш да направиш страхотни снимки, не само в родопските села, дето по едно време много фотографии бяха тръгнали натам. Но аз знам, че ти много обичаш и по принцип да пътуваш. Да, точно така. Обичам да пътувам доста и всеки свободен уикенд, когато няма ангажимент, се опитвам да съм някъде по възможност сред природа. Последната година любимо място ми стана язовир Широка поляна и въобще по-нагоре борчета, спокойствие, чист въздух. Аз не знам вашето мнение какво е, но според мен хората в малките селца и градчета шофират много по-спокойно. И са по-щастливи. По-щастливи са, да, но все ми се струва, че някак си са по-предпазливи ли, знам ли. Може би не бързат за никъде. Защото човек, не, ако не, бърза... Не, съвсем сигурно. Аз съм от село и не мога да кажа, че хората около мен са най-щастливите. Да гонат да хванат светофара. Е, да, не гонят, да. Ама пък... Но аз не знам, ние не ви казахме на вас, каузата на телевизия България за тази година стартова е да намалим жертвите по пътищата. И според мен, ако... Не мога да кажа да се успокоим. Айде сега, то въобще в един филм имаше реплика. Сериозно, в исторически план някой успокоявал ли се някога, когато му казват успокой се? А на едно друго място имаше успокой се, отпусни се. И те казват, героя другия казва, не мога, не намирам отпускането за отпускащо. Така че, какво бихте правили вие, за да намалите персонално жертвите по пътищата? Не, че вие допринасяте за тях. Това, което аз правя и смятам, че е много лесно, е просто да тръгнеш по-рано. Ако, например, знам, че пътя от моя дом до студиото е половин час, аз ще тръгна поне 40-45 минути по-рано. Така, ти не трябва да бързаш, не трябва да гониш светофарите, както ти каза, не трябва да правиш странни маневри наляво-надясно по лентите. Точно така, и това е риска, формула. Риска реално е, че ще отидеш 10 минути по-рано, но какво толкова можеш да огледаш къде отиваш, да пиеш едно кафе или чай? Аз съм човек, който винаги закъснява с по 5 минути. И се опитам да си кажа, че когато съм точно в 3 часа, да речем, на мястото, аз съм точна. Но това също не е така. Защото когато имаш среща в 3 часа или някаква работа да свършиш или да срещаш с човек, независимо дали е приятел или по работа, ти би трябвало да имаш 5 минути, в които да си вземеш въздух, и това е страхотно, което казваш. Просто направете си плановете така, че да тръгнете 15 минути по-рано. Да имате луфт между ангажимента и това. Ако, разбира се, това е възможно, защото понякога така навързваш ангажиментите си, макар че ти сам ги навързваш, може би, че нямаш глътка време и глътка спокойствие, но е страхотно да го направиш. Аз искам да ви представя следващата ми гостенка, която очакваме, тя трябваше да бъде тук преди около 10 минути. Която е... Ето я, за нея говорим. Която е свързана с пътуванията из България. Здравей, много се радвам да те видя. Аз също. Запознай се с нашите гости. Здравей, сега ще покажем какво правихме. Наталия, драго Боряна. Боряна. Боряна е човека, който може да ни каже кои са интересните места в България, на които може да посетим. Те са безброй много. Те са безброй. Да, тя е главен редактор на списание за пътешественици, нали така? Сайт. Да. Уебсайт. Електронно списание или уебсайт. Ние сега ще седнем там да ни разкажеш, момчета. Само да знаете, правилата в нашето студио са, всеки гост има достатъчно време да си разкаже всичко, за което го вълнува. И ако ви вълнуват нещата, за които тя ще говори, може да останете. Ти знам, че бързаш, но ако ти е интересно, може да останеш. Ти имам да си бъда моето предаване. Добре. Може, ние ще ти разкажем какво, виж какво направихме с Кръстю. И това е супер интересно, да, с отщипки, които в случая са чисто нови, но ти можеш да го направиш това и с стари щипки. С децата си, с пистолет за топъл силикон. И ако си пазиш тълчетата, можеш да си го разглобиш и да си направиш пак щипките. Тия чертни тълчета трябва да измислим какво да направим в тях. Може и обички да направим. Аз не обичам нещата да дават фира. Някой бижу може, да. Обички или... Айде да направим бижу следващия път. Добре, Кръстю, много ти благодаря, че беше при нас. Ето ти каква подложка направихме. За чаш. Много практично. Много. И красиво. Да. И различно със сигурност. Да. Ние отиваме на другия сет. Ти тръгваш да си правиш предаването. Благодаря ти, че беше наш гост. Да, много ти Наталия вече има и снимка. Чао, успех със снимките. Заповядайте. Чао. Сядайте там. Мерси. Чао. Бъди щастлив и дано да ти се случат нещата много добре. Ами ние с Наталия, като задобреем много в нещата, които правим, ние може да дойдем да ти гостуваме. С най-голямо удоволствие. Ще ти покажем.
Добре, благодаря ти, чао. Наталка, ела сега. Аз лично бях си купила за мен и за цялото ми семейство книжка такава с печатите, които събираш за туристическите обекти. Обаче имам само няколко печата, или забравям книжката, или като отида, пък големия проблем, с който се сблъсквам, е това, че да речем аз мога да пътувам събота, неделя, а много от обектите или не работят, или печата е заключен някъде другаде, или е такива едни организаторски работи, които просто са възмутена как е възможно да продължават все още да съществуват, когато има институции или места, които работят за хората. Да, така е. Аз съм решила този проблем, като не събирам печати и обикалям места, които повечето от тях не са в 100-те национални обекта, а точно обратното, те са непопулярни, до някои от тях даже няма маршрут, в смисъл няма пътеки, които да са с табели, как стигнат до тях. Някой зрител, да, как това може е точно да знае? Сега зрителите ще попитат как ще ги намерим, как ще знаем кои са тези места. Тоест, с много голямо любопитство, както казахте още в началото на предаването, аз съм много любознателен по-скоро човек и обичам да си общувам с хората, когато отивам на място. Според мен така най-лесно можеш да се докоснеш. Искаш да кажеш, че всички тези неща, за които пишеш, ти си ги видяла предварително? Да, разбира се. Всяко едно място е. Ти си моя герой! Ето това е нашето предаване. Тук ви срещаме с хора, които са водени от любопитството. Моята основна тема и не мога да кажа верую в живота, но това, което мен жестоко ме вълнува. То се доказва не само с всеки мой гост, а с всеки интересен човек, който срещам. Когато си воден от любопитството, се случва ето това. Жоро, ти виждал ли си тези книги? Някога? Чел ли си? Книгите не. Сега, докато си подготвяхме да влезем в да дойдем при тебе, погледнах и съм бил на едно-две места, от местата. От тези, да. Да, но доколкото виждам, има доста още места за посещаване. Ама това, което ти... Къде си бил? На Момина скала. На Момина скала? Момина скала съм я виждал, да. О, там е много интересна историята за Момина скала. Ми я разказа първият екскурзовод на пещерата Бачо Киро. И ние отидахме в неговата къща, която се намира в едно селце до Дряново. Той така ни прие много радушно, много се зарадва, че някой проявява интерес и към него като разказвач, и като пазител на тези истории, и изобщо към неговия край. И хубавото е, че всъщност историите, които аз разказвам на хората, са такива, които на мен са ми разказани. Точно така в някое малко селце, в някоя къщурка на двора. Абсолютно автентично от българския фолклор. Ама ти предлагаш, фолклор. Да речем, идете и вижте скалния феномен Побити камъни. Да. Той се намира еди си, къде ти представяш географска информация и след това разказваш и някакви любопитни факти за самото място. Всъщност най-интересното е, че към всяко място има история, която е легенда. Тя е разказана от първо лице, така както аз съм стигнала до нея, така както на мен са ми я разказали. И всъщност показвам, че можем да пътуваме по един по-различен начин. И той е чрез фолклора. Чрез историята на дадено място. Било то легенда, било то някаква приказка, притча. Кажи ни да е някаква интересна история. Те сигурно са много. Много са, безброй много. Сещам се сега за ждрелото на река Тъжа, което се намира в Централен Балкан. Тъжа. Хубаво. Да, и историята там е свързана с самодиви. Едно братче, едно сестриче, останали сираци от много малки. И трябва ли сами да се грижат за себе си. Но когато братчето малко поотраснало, то потърсило работа и станало овчар. С едно стадо, обикалял по Балкана и цяло лято било горе в планината. И когато вече трябвало да слиза, да се връща, да прибира стадата, него обаче го нямало. И сестра му много се притеснила какво се е случило. Нали, нещо тъжно. Но много красиво. Си готова да ръпи. Да. Какво се е случило с него и тя се качва в планината, за да го потърси. Тук търси на тази ливада, на този хълм, няма никаква следа от брати. В далечината вижда стадото, но не и овчаря. Приближава се и вижда, че на земята всъщност лежи нейния брат. Какво обаче се е случило с него? Докато той пасял своето стадо, попаднал на така нареченото самодивско хоро. Това са моми-самодиви, които танцуват на росната трева. Съвсем друго мислех, че ще кажеш. Само, че според народните вярвания и обичаи, който види самодива, или си я взима, или повече жив не се връща. Те го видели,
че той ги наблюдава. Те са много естествено красиви, с дългите коси, с белите ризи. И той просто се хипнотизира от тяхната красота, от техния танц. Те го видели, че носи един кавал в турбичката си и го помолил, щом ги е видял тогава, да им свири. Ако може да ги надсвири, нека да си избере една от тях и да си я вземе за жена. Но ако те го надиграят, те ще вземат живота му. И както можете да се досетите, самодивите като едни приказни същества. Всъщност той просто умира свирейки, искайки да ги насвири, искайки да ги натиграе. Така Наталка се разплака. И живота си. Аз пък си представих, че ще кажеш, че като са тръгнали да слизат от Балкана и цялото стадо с овчаря са паднали в реката. Но сега най-интересното е защо всъщност ждрелото е тъжа, откъде идва името. Когато всъщност момичето тя разбрала за тази история, какво се е случило, не остава абсолютно нищо на света, защото това е бил най-близкият човек, тя вече е загубила и него и започнала да плаче. И от сълзите й се образувала реката, която тече през ждрелото и местните всъщност те нарекли тъжа. Ми тъжно е. Такива истории ли поддържаш в твоя... публикуваш? Разбира се, не всички са толкова тъжни и драматични. Но са такива, които са научени по този начин. Да. Ти отиваш на място, намираш човек, който ти разказва нещо интересно. Те са много интересни тези хора, защото за тях това място не е нищо особено. Те са израснали там, играли са като малки, бабите и дядовците са им разказвали истории за тези обекти. И те може би не ги възприемат като нещо, кой знае какво. Но така за някой по-далечен човек, като мен, това е много интересно. И когато ги помоля да разказват, и те сякаш си отпускат душата и започват да предават своите приказки, които те са слушали като малки, точно тези истории, повечето от които не са записвани никъде. Това си е такъв местен фолклор, който се предава от уста на уста. Знаете ли, аз си мисля нещо изключително готино. И то е нещата, които ме вълнуват. Са тези, когато се срещам с млади хора, вдъхновени като тези днес в моето студио, си казвам, има смисъл, има надежда. Защото вечното отричане на това, което се случва днес, никак не ми харесва. Милена Фучеджиева, моя приятелка, беше публикувала във Фейсбук наскоро следното нещо. Много е хубаво, че има хора, които заминават зад граница. Защото много от тях се връщат и показват по най-добрия начин това, което са видели, как да се направи и в България. И тя казва, тъй като тя е живяла зад граница много дълго време, тя казва, аз виждам реално какво се случва по-добро в България. Това, което се случва с живота ни, то наистина отива към по-добро. И това, че аз срещам хора като вас, които по този начин живеят и използват вдъхновението, мен ме изпълва хора с огромно щастие. Аз знам, Жоро, че ти също имаш блог. За какво е твоя блог и какво правиш? Най-вече за фотография. Споделям, аз както си говорихме с теб, не съм посещавал фотографски курс, учил съм се сам. И се опитвам чрез статии и кратки видеа по някакъв начин да върна това към хората, които в момента прохождат в фотографията и искат да развиват това свое хоби. Аз съм човек. Mm-hmm. Аз съм човека за твоя блог. Супер. И аз съм човека, който ще чете нещата, които ти публикуваш, защото ми е изключително важно пък децата ми да виждат това, което ти си открила. И за мен всъщност е важно да има блог и място, където ти да пишеш, хора като теб да пишат, защото аз нямам време да открия тези места. Но аз ще ползвам това, което ти си направила по най-подходящия начин. Кои са най-интересните места, които си открила? Много са, те са, някои казват като деца, като ги откриеш, едно те са си твои. Ама ти имаш цялото време на света и правиш това. Само това. Аз съм като тях, моето хоби се превърна в професия. Аз съм журналист по образование и винаги съм работила в сферата на медиите, занимавала съм се с писане и след едно пътуване до Родопите, нещо така вътрешно ме жегна, както се казва, исках да разкажа какво имаме. Той е под носа ни, какво богатство. Не само природата, нали, не само самите забележителности, но за мен, което е по-ценно, хората. Защото нали, тази земя без хора, тя ще се превърне в една пустош. Защото хората са тези, които носят атмосферата на всяко място. И може би това ждрело, за което ви разказах, просто щеше да е някакво ждрело с някаква река, което да, красиво е, но до там. Обаче, когато знаеш историята за него, вече почваш да го виждаш с някакъв по-различен поглед.
Да, абсолютно. И така, пътешествията, във времето направих си блог, в който да разказвам за тях. И в момента съм главен редактор на сайт, който отново за пътешествия. Искам тя да ме води навсякъде. Благодарение на него и тази книга. На него можеш да си влизаш в нейния блог и да си гледаш или да си носиш една книжка в теб и да си четеш. Има си маршрут, как да стигнеш до мястото. Охотно си. Браво. Ще ти кажа и кой да питаш, като отидеш там. Водачи, да ти разкажат интересни легенди. Това е най-хубавото. Повечето от местата съм ги откривала точно с водачи местни, които... А ти отбелязваш ли, че масово българина по празници решава, че ще отиде до Гърция? Някъде, където... Да, извън България, защото тук не му е интересно или пък не знае, че съществуват ето тези места. Именно, по-скоро човек не знае. Аз не смятам, че не му е интересно. Според мен няма българин, на който да не му е интересно. Въпросът е начинът, по който ще го представиш. Все пак, 21 век сме, трябва да живеем в съвремието. Това са едни истории, които са на стотици години, но ако ти ги представиш по начин, който да е адекватен на нашето съвремие, това би било интересно за всеки. Той ще знае и ще отиде, той ще знае къде да потърси. Когато му се рекламира, примерно, Гърция или някоя друга дестинация, когато тя е в пространството, нормално да се насочиш към нея. Хората няма чак толкова време свободно да почне да си избираш маршрут, ма къде точно да отида. Лошото в случая е, че много често българин отива до Гърция, защото знае, че там ще му излезе по-евтино. Ама не, той има из България, да. Има страхотни места. Жоро, ти кои са интересните места, които си посетил в България, например? Аз, както ти казах, бягам след природата. Възможно на по-чист въздух, повече зеленина. И забелязвам, че повече се около язовири, реки, такива места. Районът на Белоградчик е много интересен. Корицата на книгата всъщност е от там. Белоградчик обикновено го свързваме с белоградчишките скали и крепостта. Само че тези белоградчишки скали, които ние знаем, те се разпростират на километри около самия Белоградчик. И това е всъщност една от скала. Това е скалата на богинята Майка, която пък е пряко свързана с рисунките в пещерата Магура. Последни изследвания, тези рисунки всъщност те са много по-стари и пазят информация за историята на човечеството, какво се е случило. Сега, ти като каза, че си журналист, аз се сетих за една книга, не знам дали ви е попадала, «Вторници с мори». И не мога да си спомня кой беше автора, но тя се разказва за това. Мори е преподавателя, един журналист, спортен журналист, който се хвърля в професията си и започва да работи. Нали, знаете, журналистиката е такава професия, която зависи от събитията, които се случват. Особено спортната журналистика, ти си непрекъснато по състезания и той, живота му започва буквално да изтича между пръстите му, защото то никога не свършва. Той е като каца, която пълниш и никога не се напълва. Ти днеска си на едно състезание, утре си на друго състезание, отразяваш спортисти, които са дошли и той е нон-стоп, никога няма край. И когато се разболява неговия учител, те се разбират, сега беше болест, която постепенно поразява органите един след друг, те се разбират във всеки вторник, журналистът да ходи при учителя си да си говорят за важни неща. Днес, да речем, ще си говорим за приятелството. Утре ще си говорим за семейството. Други ден ще си говорим за любовта. Следващия вторник и по-следващия вторник. И така започват да разискват важните теми от живота, тези, за които ние не се замисляме, когато се втурнем в една професия, като тази, която казахме току-що. Или пък, когато си счетоводител, те работата там никога не свършва. Ти всеки месец имаш приключване, изчисляване на заплати и така нататък. Тоест, всеки един може да попадне в капана на това. И книгата, аз си четях всеки ден по-малко, защото ти, когато се посветиш на една такава тема, и когато попаднеш на такава литература, ти разбираш, че всеки от нас може да влезе в този капан. Абсолютно да, това важи за всяка професия. Абсолютно. И извода, който си направих аз като читател, беше: никога не си позволявай времето да изтича и така просто. Само българите имаме, например, израза да убием малко време. Хайде да се видим да убием. Ма как ще убиеш време? То е толкова ценно и ти можеш да го напълниш с всякакви интересни и любопитни неща. Това, че вие сте намерили новата си професия във вашето хоби, е направо велико.
Боряна, разкажи ни ти как попадна в този уебсайт, с който, който се занимава с пътешествия. Аз той не е твой. Не, не, той не е мой. Сайта вече е на 7 години, аз съм от 2 години в него. Както ви казах, аз имах свой блог за пътешествия, който си е лично мой, това не ми беше професия. Ама сайта те намери или ти намери него? Ми, някак си взаимно станах логично негово продължение. Аз работя в същата медийна група, в която е този сайт, като експерт комуникации, отново в медиите, но не като журналист. О, ти си успяла да съчетаеш двете неща едно да. Друго. Е, това пък вече е най-добрия вариант. И така се случи, че сайта имаше нужда от продължение, от нови хора, които да продължат да го развиват. И оглеждайки се, някак си аз им бях най-логичният избор. Аз бях човек, който пътува и обича да го прави. И имах вече доста опит в това. Имах поглед над тази тема. И за мен беше изключително голяма чест и голямо признание да мога да работя наистина на това, да което ми е на сърце. В този сайт, да. Най-много това, което искам аз да покажа, това е личният пример. Значи няма значение дали ще правиш сайт, дали ще правиш подложки за чаши. Най-важно е ти какво послание даваш на хората със своите действия. Аз искам да покажа, че когато човек обича да прави нещо, готов е да жертва време, усилия, за да е добър в него, защото не стига само ентусиазма, нали, той е до някъде. Но когато ти имаш вътрешната потребност да правиш нещо, то се получава. Хората го оценяват и го харесват. И това е за мен най-ценното. Аз да ми покажа, че е възможно да учиш това, което искаш, да работиш това, което искаш, да си успешен в България. Това за мен е най-ценното. Няма значение дали сме пътешественици, дали сме фотографи, архитекти, лекари. Всеки има своята мисия, своето място. И просто това е моят начин да покажа, че всеки може да бъде това, което иска. И да е полезен и на другите. Да, супер. Ами всъщност нещата, за които ние говорим в нашето студио днес, точно исках да ви кажа, че са свързани с следващата ми гостенка. Това е тя, вие познавате повече от музикалната й кариера. Това е Джина Стоева, с която сме приятелки от много време. Заповядай, Джина. Здравей, Гели. Не точно започнах да те представям. Здравей. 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 Запознай се с Наталия. Наталия, драго ми е, заповядайте. Георги, приятно ми е. Здрасти, за хубави неща си говорите. Сядай ето тук. Наталия ще дойде. И тя до мен. Много ми е приятно. Ако искаш, можеш и там да седнеш, но добре, вие сте... Както кажеш. Някой иска ли водичка от вас нещо? Да, водичка искала аз, да. Точно си говорим за пътешествията и за това как те двамата са си намерили, са си направили хобито като професия. И аз тръгнах да им говоря за това, че следващата ми гостенка е човек, който много обича да пътешества. Да. Всъщност, ние с Джина се запознахме на едно шоу Survivor. Където тя пристига като не като изследовател, като приключенец. Да, аз бях репортер. Благодаря. Джина пристига и ги разбива всички с спортната си подготовка, с перфектната си форма и с поведението си на боец. Просто вие такова нещо не сте виждали, дори при някои мъже. Нямаше много оплакване. Имаше там много... Да, спорта си казва думата. Аз да. Винаги съм казвала, че които бяхме там, личеше си кой се занимава спорт и кой не се занимава. Като че да, ли... задължително. Ние от вчера говорим в нашото студио, че аз съм лекоатлетка бивша. Мен спорта ме научил на жестока дисциплина и самодисциплина. Да, нещо, което моите деца и двете не спортуват, но аз сега не мога на сила да ги накарам. Нали? Имаме някакви бягства леки, които правим за различни периоди. Например, заради сина ми започнах да тренирам бразилско жиу-джитсу. Джина, ти не знаеш как ме смляха от бой тия хора. Не, то беше приятно, с мъжете много хубаво беше, но все едно. Но съм сигурна, че има много неща, които и вие самите бихте правили, както тя. Нали, това, че ти си започнал да се занимаваш с фотография, не означава, че не се хвърляш и към други неща. Предполагам, че го правиш. Аз си мисля, че дори децата ви да не искат да спортуват и близкият ви човек понякога се случва така, че съпругата иска да спортува, съпруга не иска. Или когато са двойка, обратното по-често, може би. Мъжът иска да спортува, тя не иска. Има винаги някакви неща, които може да правите заедно. Дали с децата си, дали с любимия си човек. Но много хора не знаят, че ти си завършила всъщност спортно училище.
Да, лекоатлетка бях и аз, като теб. Аз бях на средни и дълги разстояния. Така ли, аз висок скок, но това говорихме, че спорта възпитава... Много се възхищавам на тия хора, да, като това. Аз никога не го овладях това с високия скок. Много обичах тази дъга, която се прави, леле. Завиждам ти. И наистина аз също смятам, че и в днешно време децата трябва да спортуват. Не знам... Не толкова за физическа форма, макар че казват, че клетките помнят. Клетките помнят и мускулните клетки имат казват, памет. Казват, че няма бивши спортисти, който е бил. Да, не толкова да... за тялото и за кондицията, макар че е изключително важно да си здрав и да поддържаш мускулите в кондиция, но колкото за самодисциплината дух, и дисциплината. Да, така е. Защото това създава качествени хора, с които да работиш в екип. Абсолютно съм убедена. И тъй като ти спомена, че всъщност нали, семейства, в които има някакви разногласия, разминавания в това кой иска да тренира и кой не, природата е и разходките в природата са един начин наистина да го правите заедно. Дали ще отидете на пикник, дали ще изведете детето да си поиграе на полянката. Нали, отново е, пак е натоварване, пак е спорт, в същото време разтоварване и вдъхновение. Психическо за мен природата е вдъхновение. Да. А пък ако изберете някой по-труден маршрут, направо си е цяла тренировка. И искам да ви кажа, че аз това въобще не го мога с ходенето по планината. Трябва да изобщо се взема някой мен... път с мен вземи на някой връх. Да вземи ме, заведи ме, така и не го харесах. Ти детето водиш ли го? Да. Водя, тя си има една раница, качваме на гръб и с нас в планината. Планинарка ще правим нея. Майко, а вие ходите ли по планината? Аз това не го правя никога. Да, да. Аз всъщност, понеже работя непрекъснато само навън и много искам някой да ме прибере. Искам просто да ме прибере вкъщи и да каже стой. Бъди спокойна, давам ти 4 часа, в които да стоиш вкъщи. И да не правиш нищо. Да, давам ти ги, прибирам те вкъщи. Но нямам нищо против да ме заведеш в планината. Вие как спортувате? Наталка, само забележете, че като започнахме да говорим за спорт и кой какво я прави, че трябва да направим отейли. Най-хубавия спорт е по време на път. Така ли? Пеша. Ходенето пеша, километри. Наталка, ние влязваме в твоите теми. По бейлерите, сраница. Ходенето, да, ще ти хареса. Да, това е единственият спорт, който аз за мозъка бих практикувала. Това е много добро и казват дори, че да тичаш по-не е полезно, отколкото да вървиш. Защото натоварваш гръбнак, стави и така нататък. Я ми кажете вие как обичате да спортувате. С една раница и... И ти така? Да. И в раницата винце, сандвич. Добре, аз ще спортувам. Може така. Това е за почивката. Наталия се нави. Сега искам да ви кажа, че на Наталия раницата сигурно ще бъде 4 кг. 5, защото тя ще е напълни с сандвичи. Не, не е това идеята. Но, моля ти се, кажи ми как си избираш маршрутите. Искам да разгледаш след това тази книжка, искам да влезеш в сайта, защото според мен това ще бъде изключително интересно ще и полезно. Ще ми е интересно да погледна. По повод тези книги, благодаря. Скоро попаднах на една книга 101 отбивки с деца. Перфектно за мен, защото дъщеря ми скоро направи 2 годинки и... На 2 години, дете, и ти го влачиш страницата нагоре. Как не? Ти си... Това ще е най-щастливото дете. Да израсне по този начин след природата. Наистина, не, това наистина е прекрасно. Аз в кръга на шегата И също искам да кажа и друго. Ако се чудите каква връзка има между поп-фолк певица и пътувания, нали, това, тук не говоря само пътувания, да отида да пея и да се върна, ами много често се случва, когато съм ангажирана за участие в някой град, село или където и да е из България. Правим така, понеже пътуваме с озвучител, така че когато нощуваме там, на другия ден си отделяме време да отидем до въпросната църква или въпросния музей, който се намира в района. Тоест ние не само отиваме да си свършим работата и да си вземем паричките, ами отиваме да разгледаме България. Това е страхотно. Така че съм облагодетелствана съм, че имам възможността да обикалям страната и да виждам най-различни, дори и селца, както говорихте, че наистина в някакви селца има много интересни неща. Ами аз всъщност се запалих преди години един приятел, който за жалост не е между живите, Миро Нанков, той се занимаваше точно с това. Водеше групи в България, извън България, изкачване на върхове, посещаване на вулкани и най-различни такива забележителности. И първото място, което посетих с него, беше планината Олимп, връх Митикас.
2918 метра. Всички след това, на следващия ден, едва изкачвахме стъпала, защото имахме страшна мускулна треска, да. Кой примерно се здоби с прешки, да мехури и така нататък по краката си. Майко. Но беше изключително готино преживяване. Искам да ви кажа, искам да се изложа. Давай. В този момента да се изложа. Как моите опити в планината какво показват? Аз тръгвам нагоре. Първо, много дълго време, цял ден трябва да избирам дрехите, които ще пожертвам, за да отида там. Защото може нещо да ме закачат, драки някакви да ми разпорят ръкава, да ми раздърпат панталона. Първо, трябва да бъде това дреха, която аз ще я жертвам и никога повече може да не я погледна. После избирам обувки, които съм готова да изкалям. Случвало ми се да тръгна към планината. А трябва да ги избереш по удобство, да са ти удобни. Да, най-вече. Ама нали ги жертваш? Нали те ще се напълнят с... Трябва да ти е удобно. Ти са ти специално за жертва. Нали се сещаш как ще ги почиствам? Това с удобството е нова концепция. Добре, вземам си обувки, които са удобни, но аз пак като ги изкадам после, трябва да посвети един цял ден да почистя дрехите, това, което е раздърпано да го оправя, след което да почисти обувките, грайферите. Това е страшна мъка за мен. Отвратителна съм. Явно трябва някой не просто да ме изнесе, трябва и да ме... Според мен след 2-3 върха или там 2-3 по-сериозни прехода, мисля, че няма да мислиш за обувките. Я разкажи на Олимп, на Олимп как беше. Ами, бяхме група, изкачахме 2 дни, защото първия ден изкачваме нали, по-голямата височина и на следващия ден остават едни 900 метра над морска височина. Спахме там в една хижа, където имаше само боб и още там нещо беше, нали, колкото да се подкрепиш. Спахме в такива стаи по легла по, нали, на етажи, на два етажа, по 20 човека. Това значи, че ти изобщо не държиш на луксозния... Не. И Миро Нанков ни каза тогава, ха, тия са си взели пижами, ха-ха-ха. Там не можахме даже душ да си вземем, защото, нали, пак българска дума, която само в България има, църцореше водата толкова лекичко, нали, че зъбите едва си измихме. И легнахме с дрехите и, нали, там трябва да ти е топло и да си наяден. Това е важното, друго не. Ама ти току-що развенча мита, че фолковиците са като принцеси и търсят само лукс и удобства. Ами... Аз в този досек с природата намирам много така зареждащо и вдъхновяващо нещо. Така че, който каквото иска да ми казва, обувки не пазя, колкото иска да се изкаля да се тъкоще, но това ти дава наистина много готини емоции. Продължавай нататък. И така, и същия ден, в който изкачвахме до върха, Миро Нанков имаше рожден ден, бяхме взели, той беше взел там уиски, да се почерпим горе на върха. Също си спомням, че беше извикал трима музиканти с тръбачи, нали, с там саксофон и какво беше още. Горе му пяхме Happy Birthday to you. И се изкарахме страхотно. И аз си казах, ето това вече ме запали, нали, по изкачване на върховете. И след това, когато се прибрахме в България, изкачихме Вихрен и Кончето, което е доста дълъг преход също. Да, Мусала, е да, Христо Ботев, който също не е никак за подценяване. И така, имах намерение доста други места да посетя с него, но за жалост, както казах, той не е сред живите. И неговата история всъщност, понеже нали, присъствах на 50-та му годишнина на юбилея, беше си поканил гости, беше всред природа, нали, направен празника. И той тогава стана с микрофона и бившия му работодател, когато е бил на 40 години, и той каза, благодаря ти много, че ме уволни, за да преоткрия, нали, моето хоби и да го обърна в професия и да започна да се занимавам с пътуване и с групи. Никога така, не знаеш, когато ти се случи някакво така нареченото нещастие. Кое добро е за лошо и кое лошо е за добро. Няма да ти отвори всъщност нови врати. Така е, да. Така че трябва да опиташ. Аз смятам, че много идеи биха могли. Аз ще опитам. Просто за мен това е огромно вдъхновение. И най-вече с правилните хора, нали? Както в нейния случай, с компания, с ентусиасти. Да. Защото когато човек е в... Нали, няма опит, започва нещо в началото е. Той е малко несигурен, готов е да се откаже при първата трудност, но ако имаш подходящите хора до себе си, те ще няма те да мотивират. Да, да. С подходящата компания ще ти стане интересно.
Добре, айде сега да си изберем едно място, където да отидем за. Ще случайно. Айде, ми не случайно. Двете. Ти отвори на снимка. Добре. А ние са Жоро. Ние може тук са Жоро да си изберем. По-отделно ще ходим. Пак на същото място отваряме. Не, не на същото. Тук е пълно с снимки, така че... Добре. Отиваме на Досиевата стена и... Не, Дряново. Габрово. Ето. А ние на мъдростта на скалите. А това са момените скали? Вие сте на момените скали, както ви разказах за екскурзовода Бачо Кирот. Няма нищо случайно. Първи екскурзовод на Бачо Кирот. Той беше човек, който ме запознае с историята. Всъщност мястото от една страна е познато, защото това се намира над Дряновския манастир. Mm-hmm. Повечето хора са го посещавали. Аз май съм ходила в Дряновския манастир. Но горе на самите скали, там има издигнати... Не съм стигнала до скалата. И един кръст, който е от... местното население се събират, за да го възстановят. Историята там пак е малко драматична за едни моми, отвлечени от турците по време на робството, които решават, че ще жертват живота си, но вярата и семейството си няма да предадат. И в тяхна памет продължава да стърчи един кръст. Трябва да забием дата. Има история, да. Да, трябва да забием дата, кога да отидем. Наталка, вашето какво е? Мъдростта на скалите, Черноочене. Да, на Каменната гъба. Да. Нали така? Това е в източни Родопи. Село Жента. Да, до Кърджали. Това беше, може би, един от районите, в които най-много се губех. Също така, вие не си представите, че аз нали, тръгвам на някакво, към някакво място, без проблеми. Тръгвам, примерно, в хикс часа и след 2 часа съм там. Няма такова. Не, това не бива да ми го казваш. Но това е най-хубавото. Най-хубавото е да се загубиш. Да. Най-прекрасното е, ще ме откажеш. Такива открития имам. Точно с моите губения, да. Най-прекрасните. Попадаш на едно място, ти даже не знаеш, че то съществува. Защото обикновено, като тръгваш на някаква дестинация, нали знаеш как се казва, как изглежда, да. Какво има там. Чакай сега първо да кажем на зрителите. Ти когато пътуваш и когато правиш такива преходи, не пътуваш сама? Не, не пътувам сама. Никога не го правете сами. Значи не трябва после да изпращаме потеря след вас и да вдигаме спасителите с хеликоптери да ви търсят. Да. Трябва да пътувате група, трябва да сте добре подготвени. Какво трябва да имаме в раничката? В раничката задължително... Като най-необходими неща. Най-необходимо, разбира се, вода. Това не го подценявайте, защото някои от местата... Просто няма откъде да си купите абсурд, но и да се напълните също няма. Водата никога не я забравяйте. Ако може една допълнителна батерия на телефона или някакъв телефон от по-старите модели, защото тези новите държат, да. Съм имала ужасно неприятни ситуации с тях, когато в един момент просто... Ето, трябва ти като тръгнеш да пътуваш да изключиш всички приложения, да. За да може батерията да държи повече. Тоест допълнителна батерия, чарджер ли как се казва, с който да можеш да заредиш телефона, ако се наложи, вода. Аз имам винаги карта. Не вярвам много на GPS устройствата, защото доста пъти те са ме губили. Най-обикновена карта старомодна, да. Отварят я си я. Ма това означава, че нали, ти си учила и по някакъв начин ориентиране. Не, и можеш... това са елементарни неща. В смисъл, ако са учили география в училище, предполагам, че ще могат да се ориентират и по карта. Една най-обикновена карта пътна на България. От така доста ситуации ме е измъквала. Това е много полезно. Ние сме свикнали нали, всичко да ти е в джоба, много лесно, много удобно. Но на такъв на терен това не винаги работи. За Жоро съм сигурна, че не забравя фотоапарата, когато пътува. Да, със сигурна. Но аз като погледна, виж това още, нали, то ми е в петилетката сложено, но ми се струва, че е изключително сложно за фотографите и за операторите да си подготвят, когато трябва да пътешестват не по работа, ами да си приготвиш обективите и всички неща, които ти трябват и ми се струва, че ти ще напълниш раницата само с това. Ами те са... Реално стават едно от двете крайности. Или взимаш абсолютно всичко, с което би отишъл и на ангажимент и на какво ли не, или взимаш дори само телефона. Реално, дори с модерните ни телефони може да направим страхотни снимки. Тук по-скоро зависи за какво си тръгнал. Ако си тръгнал да ходиш и да се разходиш и да прекараш време с примерно човека до тебе или с група хора, може да жертваш фотоапарата настрани. Ако си тръгнал обаче да правиш нови снимки, интересни, извинявай, да, и тогава взими ги, тогава по друг начин е цялото пътуване. Да, пак зависи за нали, каква е продължителността на прехода, който правиш, защото примерно прехода Комемине, който е мисля около 700 метра по права линия, по стара планина, нали, който се минава прехода, бях чула един познат... Също и този преход, който е Камино в Испания, mm-hmm.
пак мисля, че беше толкова километър като разстояние, има случай, хвърлят си ключовете от вкъщи, само и само да не им тежи. Възможно всичко изхвърлят, защото всякакъв... Е, там всеки грам е в раницата. Значи, ето стигаме до това, че е изключително важно какво ще вземеш в раницата. Знаете ли, аз в тези магазини, които са за специализирани вещи, за пътешественици и сървайвари, съм виждала гривна, която е сплетено въже, което не е много дебело. И да речем, тази гривна, като се разплете въжето, тя е дебела 4 см. Но вътре са изключително, нали, много сложна плетка, която няма да можеш да направиш пак, ако ти се наложи. Но това нещо в бедствена ситуация, ти разплиташ тая гривна и въжето е дълго, да речем, 100 метра. Всичкото това е нагънато на ръката ти. И има такива нали, приспособления, които са изключително важни, вземат много малко място и са не като товар, който се слага на гърба и нещо, което трябва да носиш. Ето гривната е и като аксесуари, тя много лесно би могла да бъде пренесена от това въже. Вие като сървайвари и като хора, които обичат да пътешестват, имате ли такива някакви неща, които сте откривали? Може ли аз да кажа, понеже заговорихме за сървайвар, там това, което ни липсваше най-много, беше дъждобран. Защото валеше изключително много, знаеш, ние бяхме само с един чифт дрехи под себе си. Така че там за нас бяха важните неща, нали, храна да си намерим, да сме облечени на сухо, да, на сухо, т.е. да имаме дрехи, да имаме, нали, подслон. Бобче, ти носиш ли си дъждобран? Това е най-важно. Аз имам интересна история за дъждобрана. Колкото пъти съм без дъждобран, винаги ме върли. Винаги. Всеки път имам дежурен дъждобран за всяка раница. Той стои на дъното на раницата и не се вади никога. Това е закон в планината. Ако сте без дъждобран, ще ви завали. Да. Поне при мен работи. Така че дъждобрана е много важен. А имали ли сте някакви премеждия във вашите пътувания? Винаги почти на всяко пътуване. Ами, природата не трябва да се подценява в никакъв случай. Аз си спомням на 7-те Ризовски езера си бяхме изкачили и вече на самия връх горе над последното езеро и аз съм взела една бутилка шампанско и викаме, сега ще го гръмнем и както си пием шампанско и някакви облаци се задават и толкова бързо се надвесиха над нас, не се виждаше абсолютно нищо и аз си казах, ей, тук си останахме, защото ти в този момент губиш ориентация, не знаеш на къде да хванеш. И така, но слава Богу, облаците се разтикаха, нали, и си продължихме по пътя, но не трябва да се подценява абсолютно. Даже имам в телефона си приложение, нали, ако стане напечено, изпраща се директно, автоматично, като влезеш в приложението, ще ви го покажа после, и се изпраща съобщение, нали, до сигнал, екип. Сигнал, къде се намираш с координатите ти. Да, и екип това е готов да тръгне. Аз знам, че ти си имала и някакво примеждие, като когато си била бременна в петия месец. Това ми беше всъщност последното изкачване. Сега с детето по-малки, по-къси преходи правим, но в пети месец бременна решаваме да изкачим с там едни приятели от Банско, Тевно езеро, така се казва. Да. Което е на... Да. Ти знаеш всичко. 3 часа далечно беше, нали? Така, 3 часа мисля, че имаше изкачване. Обаче ние отиваме... Тук ще отворя скоба. Много е важно. Преходите, които се правят, са за точно определен сезон. Да. Изкачването на върхове не можеш да го направиш целогодишно, нали, да го правиш. Това трябва да се съобрази също. Има си летни маршрути, зимни маршрути. Точно така. И тогава, нали, тръгваме ние компания. И аз съм си до последно в движение, така, в добра кондиция. Обаче не очаквахме да има толкова сняг горе. Потъвали сме в снежни преспи до тук. И вече то двойно по-голямо усилие, нали? Защото трябва да си извадиш крака, пак потъваш и трудна работа. Та там един от компанията извади едно въже, вързаме за себе си и ме тегли, като някаква мечка след себе си. И последните метри така ги взехме, бяхме си измокрили чорапи, а следващото нещо също важно да си вземеш. Да, защото бяхме с мокри чорапи, седнахме там, уж се поисушихме малко, обаче обувките са мокри. И си сложих
купихме едни найлони, които от храната освободихме, за да може да се върнем, нали, живи здрави, без настинки. Тъй като вървим към финал на нашето предаване, ние говорихме и с предишните ни гости, всеки ден повтаряме това. Мисията на стартовата година на телевизия България е да намалим войната по пътищата. Вие и тримата много пътувате. Какво бихте направили персонално? Той каза нещо много хубаво. Аз бих тръгвал по-рано 15 точно минути. Така, точно така. Това винаги малко по-рано е фантастична тръгваме. Формула, която, ако имаме възможност, всички трябва да спазваме. Какво би направила ти? Аз, тъй като не съм шофьор, аз съм само ревностен навигатор, но това, което виждам, че хората наистина много са прибързани и не мислят, качват се в колата и машинално, мисля, това са го приели просто като една рутинна работа. Според мен, когато се качиш в колата, ти носиш отговорност и ти трябва да си в това действие в момента и да не се разсейваш с нищо друго. А това ти е да така само билото, телефони или какво? Като пешеходец също имаш твоите отговорности, защото на мен ми се случва много често, аз съм непрекъснато с колата, на мен много често ми се случва, колкото и да спазвам правилата за движение, изкачат пешеходци, аз идвам от лявата му страна, той гледа надясно. Или говори по телефон, но гледа надясно и пресича. Свиркам, дори не ме чуват понякога. Тоест, колкото отговорност имат шофьорите, разбира се, задължително е да се спазва минималната скорост на движение по пътищата. Да, ако не бързате за някъде. Но толкова такава отговорност имат и самите пешеходци. Така е. Съгласна съм и с тебе, и да. С тебе. Аз също гледам преди участие да тръгна достатъчно на време, за да имам време дали да... да пристигна на време, да се оправя, да се подготвя, да се гримирам, да се облека и деца вика и да пина едно малко преди старт. Така че наистина важно е това и да не се разсейваш, защото някой път аз съм се усещала как се унасям и не бързам за никъде, обаче педала отива надолу и забравям, че съм, нали, с висока скорост. Трябва да си там, зад волана и да и мислиш никога там, да не забравиш, а не да че... мислиш за своите неща там и да се разсейваш. Много важно. Именно. И никога да не забравяш, че ти може да бързаш по пъти, може да бързаш да стигнеш там, за където си тръгнал, но някой те чака. Така че, карайте бавно. Карайте с умерена скорост. Много ви благодаря, че бяхте мои гости днес. Благодарим много. Разказахме си изключително интересни неща. Надявам се, че тези интересни неща са били много полезни за зрителите. Бъдете с нас и утре, ще имаме още интересни гости, ще се вдъхновяваме, ще говорим за любопитството, което ни води, ще говорим за каузата на телевизия България, да намалим жертвите по пътищата, ако можем да ги спрем напълно. Това ще бъде прекрасно. А ти си подготви раницата. Аз ще си приготвя раницата, ние тръгваме с Джина. Благодарите внимателно по пътя и на вас всички в студиото. А ние сега ще си направим една фотосесия. Жоро ще ни снима и ще ви покажем снимките, разбира се.